Три дни по-късно Уинтер седеше на една ниска масичка в детската стая в дома на Изабел. Тя се намираше на последния етаж на къщата, но беше обзаведена точно като за дете. През високите прозорци струеше светлина, а в долната им част имаше решетки за безопасност. На етажерката за книги маршируваха внушителен брой уловни войничета, а на стола до ученика на Уинтер се бе разположил доста смачкан плюшен тигър. Уинтер побутна една чиния с малки сладкиши към центъра на масата. Сега внимавай, Кристофър. Готвачката бе така добра да ни направи вкусни сладкиши за чая ни. Колко ни даде? Момчето, което стоене от другата страна на масата, се опря на лакти и огледа глазираните кексчета. Върху всяко имаше по една ягодка и изглеждаха доста апетитно. 12. Каза той, след като известно време мърда устнички, докато броеше. Правилно, каза Уинтер. Ако си ги поделим, по колко кексчета ще има за всеки от нас? Кристофър се навъси съсредоточено, докато размишляваше над въпроса. Докато го чакаше, Уинтер му наля чаша чай с мляко и добави лъжичка захар. 6. Попита най-накрая момчето. Точно така, одобрително се усмихна Уинтер. Само че ако всеки от нас изяде по 6 прекрасни кексчета, теб със сигурност ще те заболи стомахчето, а аз ще хвана подагра. Затова, кимна той към Изабел, която тъкмо влизаше в стаята, сме истински късметли, че Лейди Бекинхол идва да се присъедини за чая към нас. Добър ден, мистер Мейкпис. Кристофър, усмихна се Изабел. Учим по математика, ми Лейди. Заподскача на стола си Кристофър. А готвачката ни е направила прекрасни кексчета за чая. Великолепно! Докато сядаше, Изабел косо се усмихна на Уинтер. През последните няколко дни тя бе започнала да се чувства много по-комфортно в компанията на Кристофър. Какво друго учихте с мистер Мейкпис днес? Уинтер побърза да отпие от чая си, избягвайки погледай. За разлика от него Кристофър се приведе заговорнически напред. За битката при Хейстингс звезда. Знаехте ли, че крал Харолд е бил убит от стрела в окото? Звезда битката при Хейстингс в източен Съсекс се състои на 14 октомври 1066 година. Между норманската армия на Уилям Завоевателя и англосаксонската армия на крал Харолд Годуинсън. Завършва с победа на норманите и установяване на техния контрол над Англия. Б. П. Р. Нима. В гласа на Изабел се долавяше лека слабост. А дали това е подходяща тема за малки момчета, мистер Мейкпис? Уинтер се прокашля. Смятам, че когато говорим за исторически събития, най-светните моменти са тези, които успяват да приковат вниманието на момчетата. Хе-ме. Тя си наля чаша чай, добави сметана и захар. Нямах представа, че да се преподава на малки момчета е толкова драматично. Удивително занимание е, сериозно отвърна Уинтер. Сега, например, Кристофър и аз ще говорим за делене. Кристофър, трябва да разделим тези прекрасни кексчета поравно между Лейди Бекинхол, мен и теб. Поколко според теб ще получи всеки от нас? Кристофър замислено сбръчка носле. По 5. Аха. Да проверим ли предположението ти? Кристофър ентусиазирано закима. Раздели тогава кесчетата поравно, ако обичаш. Уинтер отпи от чая си и се загледа в Кристофър, който внимателно започна да поставя по едно кексче в чинията пред всеки от тях, докато не остана нито едно върху подноса за сервиране. Добре, каза Уинтер. А сега? Ще можем ли изобщо да хапнем от тези кексчета? Измърмори Изабел, загледана в сладкиша в чинията си. Търпение, Лейди Бекинхол. Не бива да пришпорвате ученика, скастрия той. Тя го стрелна с поглед, обещавайки му да му го върне. А сега, Кристофър, ще преброиш ли кексчетата в чинията си? 4. Преброи Кристофър. А ние сме трима, каза Уинтер. Значи 3 пъти по 4, е. Очите на Кристофър започнаха да се местят от чиния на чиния, докато изведнъж цялото му лице просветна. 12. 3 пъти по 4 е 12, мистер Мейкпис. Точно така, Кристофър, с одобрение каза той. А сега, Лейди Бекинхол, вече можем да хапнем от сладкишите. Ура! Извика той и се опита да натъпче едно цяло кексче в устата си. Е, маниерите за държане на масата можеха да се обсъдят и по-късно. Той се загледа в Изабел, която отхапа изискано от нейното кексче и облиза една трохичка от ъгълчето на устата си.
Уинтер усети как слабините му се стягат. Мислеше си, че до сега се е прикривал добре, но да живее под един покрив, с нея, да се храни заедно с нея, както тя бе настояла, дори само да диша същия въздух като Вея, всичко това бе истинска агония. Уинтер мрачно отхапа от своето кексче и задъвка. Беше се зарекал да не повдига повече въпроса за женитба, докато тя не свикнеше с идеята. Очевидно и бе предложил брак твърде рано за нейния вкус. Затова трябваше да играе на изчакване и постепенно да я накара да свикне с присъствието му в живота си. И бе решил, че в този период ще е най-добре да се въздържа от секс. Само че вече съжаляваше за това си решение. Искате ли още чай? Тя се приведе, за да си налее още чай и от движението й му се разкри прекрасна гледка към гърдата й. Мистер Мейкпис. Той вдигна поглед към очите й, които примигваха невинно насреща му. Да. Да, разбира се. Това чакане можеше да го убие. Тя се усмихна, докато наливаше чай и в неговата чаша. Надявам се стаята, в която сте настанен, да ви е удобна. Напълно. Той прибързано отпи от чая си и изгори езика си. Харесва ли ви гледката? Абсолютно. Стаята му гледаше към тухлена стена. Тя изпърха смигли на дръба на чашата си. А леглото? Меко и. Податливо ли е? Той за малко да се задави с хапката си. Или предпочитате по-твърдо легло? Сладко попита тя. Такова, което не поддава така лесно? Мисля, присви очи той към нея, че матракът, който сте сложили на леглото ми, е отличен. Но кажете ми вие, милейди, какъв матрак предпочитате вие? Мекичък, целият от гъш и пух или такъв, който е по... твърд? Беше много бърз, но той го видя. Погледът ти се стрелна надолу към слабините му и бързо се вдигна обратно нагоре. Ако преди това там нямаше какво да се види, то сега определено вече имаше. О, обичам хубавия, твърд матрак, измърка тя. Добре затоплен и готов за дълга езда. Ноздрите му неволно се разшириха, можеше да се закълне, че долавя аромата й, мек и готов за него. Ако бяха сами, ако наблизо имаше легло или поне... Защо яздите матрака си, милейди? Попита Кристофър с уста, пълна с сладкиш. Аз обичам да спя в леглото си. Ами. Примигна Изабел, докато се опитваше да намери отговор на невинното детско питане. Лейди Бекинхол също спи в леглото си, Кристофър, каза Уинтер напълно спокойно. А сега запомни, че не бива да говориш с пълна уста и пини още малко чай. Момченцето щастливо протегна чашата си. Уинтер е напълни, като внимаваше да не поглежда към Изабел. Само да можеше да разсея апетита си така лесно, както разсея Кристофър. 16 глава. Същата нощ Изабел лежеше в леглото си, придърпала завивката си чак до брадичката си и се чудеше какви ги върши. Беше отхвърлила Уинтер, беше му заявила категорично, че не може да се омъжи за него. Всеки друг мъж би приел новината с облегчение, така можеше или да продължи тайната си афера с нея без ангажимента да сключва брак с нея, или да сложи край на връзката им. Вместо това Уинтер бе успял да се нанесе в дома й. Тя не беше наивна. Този мъж бе упорит и горд. Той не се бе отказал от абсурдното си намерение да се ожени за нея. Може би наистина я обичаше. Тя затвори очи в тъмнината, докато сърцето й се присвиваше болезнено от страх при тази мисъл. Преди не си бе позволявала да се замисля над случващото се. Просто бе твърде страшно. Тя не бе като него, не умееше да изпитва дълбоки чувства към когото и да било. Практически през целия си живот се бе пазила от всякакви силни емоции. Тя знаеше със сърцето си, просто не бе достойна за любовта му. И някой ден щеше да го осъзнае, а когато това станеше. Не се чу никакъв шум, но тя усети движението, раздвижването на въздуха в стаята, топлината от нечие друго присъствие. Изабел отвори очи. Той стоеше там, в долния край на леглото й, с една единствена свещ в ръка, облечен само с ризата, елека и бричовете си. Прости ми, прошепна той, докато оставяше свещта. Не можах да устоя. Тя се надигна на лакти, а пулсът й запрепуска, докато го гледаше как разкопчава елека си. Всъщност е доста странно, каза той, сякаш размишляваше на глас. По правило самоконтролът ми е доста силен. Успях да опазя тайната на призрака от приятелите и семейството си в продължение на цели 9 години. Не си изпускам нервите често.
Понасял съм рани, но никога, нито с действие, нито с думи не съм го показвал пред когото и да било, дори това да е значило да почистя и зашия раните си сам. Той свали елека си. Мисля, че обективно погледнато, можем да се съгласим, че самоконтролът ми е по-добър от този на един обикновен мъж. В крайна сметка, докато не те срещнах, се бях въздържал от полов живот и бях почти задоволен от това състояние на нещата. Той сгъна елека си и го сложи на един стол. Но след това те срещнах и всичко излетя през прозореца, включително, както изглежда, и всичките ми правила на поведение, което според мен е изцяло по твоя вина. Това възмутително изказване накара Изабел да проговори за първи път, откакто той бе влязъл в спалнята й. По моя вина ли? Той кимна с тържествеността на някой съдия. Абсолютно. Нека погледнем фактите. Ти се присъедини към дамското обединение в полза на дома за злочести пеленачета и подхвърлени деца и моментално се заеда ме предизвикваш. Тя седна изцяло в леглото, зашеметена както от този негов ред на мисли, така и от факта, че сега си сваляше ризата. Истината бе, че градта му може би бе нещото, което и бе най-любимо в целия свят. Не че смяташе да му го признае. Да те предизвиквам ли? Да ме предизвикваш. Той сгъна и ризата си, като мускулите му се стягаха по доста разсейващия начин. Дребните ти остроумия, хитрите ти погледи, с които ми показваше, че за пореден път се мислиш за доста умна, докато запращаш стрелите си по мен, изрязаните, провокативни деколтета. Изабел неволно погледна надолу към гърдите си. Деколтетата ми не са провокативни. Или поне не и всичките. Той я погледна твърдо. Провокативни са. Той разкопча предницата на панталоните си и тя почти забрави за какво говореха. Дори не взимам предвид всичките двусмислени подмятания, уроците по флирт и уроците по танци, по време на които се възползва от всяка възможност, за да ме пипаш по задника. Аз никога, никога, почти никога. Не съм те пипала по задника. Нарочно. Тя разтвори възмутено очи и му хвърли такъв поглед, едновременно шокиран и невинен, че би могъл да разтопи сърцето и на свещеник от Испанската инквизиция. Той сведе надолу веждите се и я изгледа с поглед, предвещаващ буря, докато в същото време свали заедно и панталоните и долните си дрехи, разкривайки почти вертикалната си и стигаща до пъпа му ерекция. Ти, каза той бавно, заплашително и тръгна към леглото, си една покварена съблазнителна на невинни млади мъже, които са твърде чужди на светския живот, за да се изплъзнат от пипалата ти, дори и да искат да го сторят. Той вече беше върху леглото и така внезапно се извиси над нея и излъчващата се от него жега така мощно я заля, че тя изписка. Той се подпря на една ръка, а прокара другата надолу по шията й, между гърдите й, по корема и още по-надолу, където разпери собственически пръсти. За миг той просто остана загледан надолу към ръката си, която покриваше женските й части. След това погледът му се вдигна към нейния и тя видя, че цялата му закачливост бе изчезнала. Очите му бяха станали така тъмни, че бяха почти черни. Как можех да предотвратя падението си пред твоята съблазен? Как можех да устоя да не се поддам на твоя чар? Нима изобщо е чудно защо съм тук тази нощ. Тя преглътна, никога досега не го бе виждала в подобно настроение. Тя осъзна, че пораншната му закачливост е била само параван, който да скрие факта, че той сякаш мразеше и нея, и чара й. Какво искаш? Клепачите му се спуснаха, докато оглеждаше устата й. О, много добре знаеш какво искам. Той не изчака да получи отговор или разрешение. Просто превзе устата й, разтваряйки широко своята върху нейната, сякаш искайки да я погълне. Сякаш можеше да я превърне в част от себе си. Той ближеше и хапеше устните й, без да й позволява да поеме тя контрола. Не, сега той контролираше и насочваше любенето им. Тя усещаше голата му гръд под дланите си, силния, участен ритъм на сърцето му. Жегата и напрежението му я обгръщаха от всякъде, но въпреки това тя не можеше да го накара да легне върху нея. Не можеше да изкуши езика му да навлезе в устата й. Тя изскимтя от недоволство спрямо дразнещата сетивата и негова атака и сякаш го чу да се смее. Това я накара да отметне глава назад и да забие ногти в гърдите му. Не, твърдо каза той, сякаш говорейки на дете. Тази нощ контролът е у мен, милейди. Аз държа и уздите. Той се надигна над нея, атлетичен и бърз, изграбчи бедрата й, за да я преобърне. Ах!
Тя се опита да се подпре на ръце, но точно сега той реши да се отпусне с цялото си тяло върху и, притискайки я към матрака. Уинтер, пусни ме да стана. Не, прошепна и той в ухото. Горещият му дъх погали косата отстрани на главата й, докато той нежно отмяташе кадриците й. След това погали косата й, сякаш разполагаше с цялото време на света. Сякаш дебелият му член не се притискаше силно към дупето й. Тя бе само потънка копринена долна риза, която бе толкова фина, че бе почти прозрачна и не представляваше никаква бариера пред усещането на тялото му върху нейното. Напротив, материята дори сякаш усилваше чувството, като му позволяваше да се плъзга по нея и с всяко движение да се отърква така удивително в нея. «Знаеш ли, че обожавам косата ти?» прошепна той. «Често я сънувах преди, докато спях в онова мое монашеско легло. Дългите ти махагонови кадрици се увиваха около крайниците ми в съня. Събуждах се така възбуден, че чак болеше, и те проклинах». Той изви бедрата си към задника и членът му сладко се плъзна по нея, сякаш за да подчертае думите му. Тя усети как центърът ѝ пламва и се втечнява, но въпреки това облиза устни и го предизвика. «Не ти вярвам. Никога не съм те чувала да кълнеш, дори когато си бил в адски болки. Считам за грях да споменавам името Божие на празно», каза той, докато приглаждаше настрани косата й, за да оголи шията й. «И въпреки това ти ме подтикваш да съгреша». Устата му покри кожата и точно на онова нежно място, където шията й преминаваше в рамото й. Облиза я там, сякаш вкусвайки самата й същност, сякаш си правеше някакъв експеримент. След това внезапно я захапа с острите си, твърди зъби и тя ахна. «Нараних ли те?» попита той, все още притиснат към кожата й. «Не», колебливо отвърна тя, защото независимо от агресивността му наистина не я бе наранил. Той винаги бе така нежен, винаги осъзнавайки, че е по-едър и по-силен. «А ти ме нараняваш», небрежно каза той. «Ежедневно, ежечасно, секунда след секунда. Съжалявам». Тя се опита да се извърне, опита се да улови лицето му между дланите си и да му каже, че наистина никога не е имала намерение да го нарани. Просто постъпваше така, както смяташе, че е най-добре и за двамата. Но някъде по пътя той най-накрая бе изгубил безкрайното си търпение. «Не». Той отново я ухапа, като жребец, наказващ кобила. «Ще го направим по моя начин». Той прокара длани надолу от двете й страни, плъзгайки се по коприната, докато не намери подгъва на ризата й. След това я издърпа нагоре, бавно, сантиметър по сантиметър, дразнейки я с усещането за всеки милиметър движение, което разголваше кожата й под полъха на нощния въздух. Той повдигна за момент бедрата си от нейните и покри с стегната и гореща длан дупето й. Палецът му намери цепката между гузите и се спусна надолу, леко, почти като гъделичкане, карайки всичките й сетива да застанат на штрек. Спря се на мястото, където дупето й се срещаше с хълбоците и след това бързо пъхна пръстите си между краката й. «Влажна си», каза той и макар думите му да бяха лековати, почти разговорни, не успя да прикрие дрезгавостта в гласа си. Нейната възбуда го възбуди. Животното превзе човешкото му тяло. Животните обаче не изпитваха обич. Нито съжаление, нито тъга. Нямаше да мисли сега за това. Пръстите му я дразнеха изотзад и я караха да повдига бедрата си, умолявайки го. Почувства се като развратница, когато той бавно вкара пръста си в ножницата й. Пасваше така плътно към нея, че тя неминуемо си помисли колко ли щеше да я опъне членът му под този ъгъл. Тя прехапа устната си, затвори очи, отдаде се на усещането от пръста му, който влизаше и излизаше от нея, от гладкия и като коприната на нощницата и проход. За миг ръката му се отдръпна от нея. «Харесвам това ухание», каза той, шепнейки в ухото й. Той отпусна дланта си на възглавницата близо до главата и тя също го усети, аромата на влагата й. Възбудата й. «Твоето ухание. Екзотично, таинствено, абсолютно първобитно. Членът ми го иска. Губя разсъдъка си, когато те помириша». Тя изстена. С всяка негова дума влагата в нея нарастваше. Защо просто не я извъртеше и не я обладаеше? И тя го искаше. Ръката му обаче отново се спусна надолу, почти нехайно, придвижвайки се отстрани на бедрото й. «Повдигни се». Тя се подчини и той плъзна ръката си под нея, за да я открие отдолу. Разпери пръсти и ги пъхна в гънките й. «Влажна, така влажна», измърмори той.
Той разтвори бедрата и с колене и се настани помежду им, така че тя усети члена му, настоятелен и твърд, да застава на входа й. Дори не бе сигурна, че той ще се справи под този ъгъл. Тя бе почти плоско застанала по корем. Но той се отблъсна и тя го усети как прониква в нея, как голямата му закръглена главичка безмилостно разтваря гънките й, как мускулите й така сладко се опъват. Той спря, сякаш замисляйки се, след което отново се тласна бутайки навътре, намествайки се в топлината й. Тя сграбчи възглавницата си, искаше да се надигне на колене и да се оттласне назад. Да го пришпори към неминуемия му завършек. Но той бе твърде силен, твърде упорит. Не й даваше никаква свободно място за действие. Той се присви отново и още един дебел сантиметър навлезе в нея. Тя сякаш го чу да изръмжава, но звукът се удави в собственото изтенание. Той разтвори устата си, притискайки я към тила й, и изведнъж се тласна силно, настанявайки се в нея напълно. Тя почти се разпадна около него. Внимателно, нежно той напипа клитора из върха на пръстите си и просто задържа показалеца си върху нея. Нямаше нужда да прави нищо повече, собствената й тежест и неговата върху нея я притискаха към възглавничката на пръста му. Тя се опита да завърти таза си, да се отърка в пръста му, но той я държеше надената върху себе си изотзад, държеше я неподвижна с похотта си. Сега, прошепна той и едва-едва издърпа члена си. Толкова мъничко, само сантиметър. Не би трябвало дори да го усети. Но когато се заби обратно навътре в нея, бързо и твърдо и почти брутално, движението запрати таза и надолу плътно към ръката му, уловена в капана между тялото и матрака на леглото. И това отъркване секна дъха й, от усещането всичките й нервни окончания изтръпнаха от почти болезнено удоволствие. «Обичам те», прошепна той, докато се оттласкваше отново. И отново. Контролирайки всяко движение. Съсипвайки я с всеки тласък. «Обичам те». Тя загуби всякаква представа за време. Изгуби представа за пространство и за всичко, което я заобикаляше. Не можеше да си спомни коя е, коя беше. Загуби ума си. Защото удоволствието бе толкова сладко, толкова безкрайно божествено, нищо нямаше значение, стига да продължеше още. Тя бе съблазнена, омаяна, пленена от любенето му. И в този момент това бе единственото нещо на този свят, което имаше значение за нея. И той не спираше. Беше се задъхал, дъхът му влизаше и излизаше грубо от дробовете му, докато се оттласкваше навътре и се отдръпваше навън от нея, а движенията му започваха да наподобяват конвулсии. «Ела, проклета да си», изръмжа той в ухото й. «Удави члена ми в течността си». Животинската му заповед я довърши. През тялото й, залостено между пръстите и члена му, преминаха конвулсии, уловена изцяло в негов плен, докато той продължава небезкрайните си тласъци, които носеха със себе си нещо отвъд надежда, мечти и човешка връзка. Тя бе същество, изтъкано от чувства и нищо друго, трептящо удоволствие изкреше през вените и караше сърцето й да бие, а стъпалата на краката й да изтръпват. Тя бе всичко и нищо и това се дължеше на него. Той удължаваше оргазма и караше го да продължава още и още и сякаш никога нямаше да спре да я чука. Но в крайна сметка и той бе смъртен. Тя усети, когато и той достигна до ръба, ах, това чудно чувство. Той потръпна притиснал тялото си към нейното, продължавайки да притиска пръста си силно към нея, а членът му се заби до край в прохода й, след което просто остана там, пулсирайки и наводнявайки я със семето си. Той притисна устата си към рамото й, за да заглуши вика си. В този миг тя се разпадна, течна и мека, почти в несвяст от блаженство. Той тежеше върху гърба й, отпуснал се изцяло отгоре й, дъхът му изгаряше ухото й, но не й пукаше. Почти й беше удобно да лежат така и изведнъж една луда мисъл влетя в съзнанието й, да го помоли да остане при нея през нощта. Какво значение имаше дори на сутринта прислугата да го заваряше в леглото й? Това беше нейната къща в крайна сметка, а тя бе вдовица. Със сигурност. С едно гъвкаво движение той се надигна от нея и моментално изстана хладно без обгръщащата я топлина на тялото му. Без да промълви нито дума, той нахлузи бричовете си, взе останалите си дрехи, както и свещта. И излезе от спалнята й. Звезда, звезда, звезда. Уинтер се плъзна в нощта като въплъщение на истински призрак. Отдавна вече минаваше полунощ и улиците на Сейнт Джайлс бяха неприветливи и тъмни, но след като остави Изабел, не бе успял да заспи.
Затова бе решил отново да се опита да намери къде е този таван, на който се говореше, че са скрити децата. И преди бе вървял по следите на подобни слухове, отново и отново, като всеки път бе оставил разочарован, но това нямаше значение. Тази нощ се нуждаеше от физически действия. Тази нощ се нуждаеше от забрава. Тази нощ звярът му бе изскочил на свобода. Бе нарушил обета си да стои настрани от Изабел само защото се бе оказало невъзможно да продължава да го прави. И когато бе отишъл при нея, бе правил любов с нея като полудяло от поход животно. Но тя бе влажна, така прекрасно, удивително влажна, така че едва ли бе така отвратена от примитивния начин, по който я облада, както бе той самият. Тя не се бе оплашила и това бе добре, защото тъмнината в него със сигурност плашеше него. Имаше чувството, че тя е отключила някаква клетка, която веднъж отворена, никога повече нямаше да може да се затвори. Сега звярът бе навън, свободен, необуздан и я обожаваше. Режещото и остроумие, ранимостта й, дори болката, която безплодието й беше причинило. И особено начина, по който го гледаха нейните сини, сини очи, когато я докоснеше. О, звярът особено много харесваше този нейн поглед. Той изръмжа тихичко и прескочи на съседната сграда. Разстоянието между покривите бе прекалено голямо, скокът бе твърде опасен, но въпреки това той се приземи леко от другата страна. Може би неудовлетворената му любов го бе превърнала в полубок. Що за богохулна мисъл? Той стоеше на покрива, докато лунната светлина светеше от към гърба му и осветяваше поставената под ъгъл покривна врата пред него. Разтърси глава, опитвайки се да я изчисти от всякакви емоции, след което извади и двата си меча и ритна вратата. Тя се олюля навътре върху счупените си панти и се удари в невидима стена. Стаята, която се разкри зад нея, бе тъмна. Няколко тъмни фигури започнаха да се надигат несръчно, сънени и объркани. Очите на Уинтер вече бяха привикнали с тъмнината. Той имаше предимството на изненадата и на това, че стоеше по-нависоко. Винаги нападай от високо, ако можеш. Призрачният глас на учителя му прошепна в ухото му, когато Уинтер скочи в стаята отдолу. Той се приземи върху най-едрата фигура, мъж с огромни рамене, който смърдеше на пот. Мъжът се бе надигнал на колене, но тежестта на Уинтер го запрати по лице на земята. Той остана неподвижен да лежи там и затова Уинтер се извъртя към следващия мъж и го удари отстрани по главата. Бум! Проехтя пистолетен изстрел и експлозията заслепи всички в стаята. Уинтер затвори очи и продължи да се бие. Преди години сър Стенли го беше карал да се упражнява да се бие с меча си, докато на главата му има торба, точно заради случай като този. Той усети как едно тяло се препъна в него и Уинтер заби лакът високо в корема на мъжа. Чу се тупване, когато мъжът се стълполи на земята и след това последваха бягащи стъпки. Уинтер разтвори очи. Мъжът, когато тък му бе повалил, се опитваше да се надигне. По край стените на ниската таванска стаичка бяха подредени, половин дозина странно изглеждащи машини в формата на прекалено големи столове. С тяхно изключение и с изключение на тялото на първия мъж, когато Уинтер бе зашеметил, приземявайки се, в стаята нямаше нищо друго. Разочарование прониза Уинтер и го накара да стисне по-грубо от обикновено мъжа, когато го вдигна на крака. Къде са? Попита той, защото нямаше какво друго да стори. Къде са децата? За негово удивление жертвата му махна с ръка към далечния край на стаята. Там. Уинтер присви подозрително очи. Мъжът или се опитваше да се измъкне, или беше някакъв капан, но и в двата случая той трябваше да провери. Хвана мъжа за яката на сакото и го замъкна до далечния ъгъл на стаята. Като се приближи, видя, че в стената има малка врата. В гърдите му започна да се надига надежда и той яростно се опита да я заглуши. И преди беше намирал скривалища. Всички се бяха оказвали или празни, или заети от възрастни. Вратата бе залостена с дебела дървена града. Уинтер я повдигна и внимателно отвори вратата. Отвъд нея бе дори още по-тъмно, отколкото във външната стая, един малък черен ад без светлинка и без надежда, в който въздухът смърдеше на отчаяние. Отначало Уинтер помисли, че страшната малка стая е празна. След това една малка фигурка се раздвижи. И още една. И още една. Личицето на едно малко момиченце, тъничко и умряло от глад, изплува из чернилката. Моля, бе всичко, което детето успя да каже. Беше ги открил. Най-накрая ги бе открил. Звезда, звезда, звезда. Миледи, имате посетител.
На следващата сутрин Мекс вдигна разсеяно глава от отворената в скута и книга. Не си спомняше колко дълго бе седяла в библиотеката с разтворената книга за прикритие, но съдейки по празната чаша от чай край лакът й, очевидно беше от доста време. Не приемам никого, глухо каза тя. О, това едва ли се отнася и за мен. Лейди Бекинхол бавно влезе в библиотеката по край иконома и го освободи с кимване. Той изглеждаше облегчен, когато излизаше от стаята. Дойдох, за да ви изведа навън, заяви Лейди Бекинхол, надничайки в огромната библия, поставена на една стоика. Боли ме главата. Още по-добре тогава, оживено каза Лейди Бекинхол. Свежият въздух ще ви се отрази добре. Обикновено докторите препоръчват почивка на легло при главоболие, изтъкна Мекс. Те препоръчват почивка на легло за всичко, неясно отвърна Лейди Бекинхол. Тя се извърна от библията и изражението на лицето й омекна, моля ви. Мина почти седмица, откакто мистър Мейкпис напусна дома. Предполагам, че до сега Лейди Пенелъпи е успяла да го съсипе. Помислих си, че поне бихме могли да идем и да проверим. Мистър Мейкпис си е тръгнал. За Мико Мекс се пробуди нещо, бегло напомнящо интерес. Да. Два дни след. Лейди Бекинхол трепна и млъкна, поглеждайки безпомощно към Мекс. Два дни, след като Роджер умря. Мекс отново погледна към книгата в скута си и едва промълви. Не мога. Съжалявам. Тя усети, че Лейди Бекинхол се приближава. Защо? Защо не можете да излезете? Просто не мога. Какво има? Лейди Бекинхол положи хладната си длан на челото й. Наистина ли ви е зле? Прегледа ли ви лекар? Не. Извърна глава Мекс. Не е това. Какво тогава? Думите излязоха от устата й, преди да успее да ги улови. Носи дете. Отвори очи, погледна нагоре и улови изражението върху лицето на Лейди Бекинхол. Никога не бе виждала такова изражение преди. Тя буквално посивя, а очите й се разшириха от ужас. Ах, прекрасно. Очевидно бе шокирала невъзможната да бъде шокирана Лейди Бекинхол. Съжалявам, измърмори Мекс. Не знам какво си мислех, когато ви казах. Забравете, че изобщо... Мислехте, че се нуждаете от помощ. Онова изражение вече бе изчезнало от лицето на Лейди Бекинхол така бързо, както и се бе появило, и цветът вече се завръщаше по страните й. И за щастие казахте на правилния човек. 17-та глава. Изабел влезе в красивата си малка трапезария и застана неподвижно. Двете с Лейди Маргарет така и не отидоха до сиропиталището. Вместо това се бе прибрала вкъщи, бе написала и изпратила едно писмо от името на Лейди Маргарет, и сега бе готова за обяд. Но на масата от Палисандро Водърво вече седеше Уинтер, само с чаша чай пред себе си. Това бе странно. Уинтер обикновено закусваше скандално рано сутринта, след което отиваше или в детската стая, или се оттегляше в един кабинет, който му бе предоставила за ползване. И въпреки това той все още бе в трапезарията, часове след като уроците му с Кристофър трябваше да са почнали. Какво се е случило? Попита тя без предисловие. Той не вдигна забодения си в чашата поглед. Намерих ги. Тя хвърли бърз поглед към слугата, който стоеше в ъгъла на стаята и се преструваше, че не слуша. Кажи на готвачката, че обядът ще е за двама. След това изчака слугата да излезе и попита, кого си намерил. Децата. Гласът му прозвуча мъртвешки. Тя се намръщи. Но това не е ли хубава новина? Той най-накрая я погледна и тя видя, че очите му са кръвясали и унили. О, той не бе станал късно тази сутрин. Изобщо не си бе лягал. Изабел издърпа един стол и седна. Разкажи ми. Той разпери пръсти преди себе си и се загледа в дланите си, сякаш се опитваше да разгадае по тях миналото или бъдещето си. Бяха на един таван, в къща, която беше разделена и после пак разделена на цял лабиринт от стаи. 15 момичета бяха сгъчкани в една от тях, без прозорци, без вентилация и с таван, който в най-високата си част не надвишава рамото ми. Нито едно от децата не се усмихна щастливо или поне с облегчение, когато отворих залостената врата и ги спасих. Мисля, че вече бяха изгубили всякаква надежда. Тя затвори очи, мълчаливо оплаквайки тези затворени против волята им и използвани деца. Оплаквайки болката на Уинтер. Но ти все пак си ги намерил. И те ще се научат отново да се усмихват. Дали? Попита той и когато тя разтвори очи, го видя, че клати глава. Не знам. Къде са сега?
Отведох ги до дома. Почуках на вратата и останах в сенките, докато вратата не се отвори и не ги пуснаха вътре в безопасност. Те не помръднаха, не се опитаха да избягат, докато чакаха. Слугата се върна заедно с още двама от прислугата, носейки подноси с студено месо, сирена, хляб и плодове. Просто ги оставете тук, каза Изабел, махвайки с ръка към масата. Сами ще си сервираме. Тя изчака, докато слугите излязоха от трапезарията и след това напълни чинията на Уинтерс по-малко от всичко, което имаше на масата. Ето, яш. Той се втренчи в храната, сякаш беше нещо, което виждаше за първи път в живота си. Когато намерих онзи таван, в първата стая имаше големи хора, но повечето избягаха. Хванах един от мъжете, но той не ми се струва добре с главата. Не можа да ми каже кой стои зад тази работилница. Кой е аристократът, който изкарва пари на гърба на малки деца? Може би никога не е виждал Дарк. Изабел тъкмо му наливаше нова чаша чай, но при последните му думи спря. Лорд Дарк. Да. Той нетърпеливо прокара ръка през косата си. Бях ти казал, намерих онова парче хартия с неговия печат в ръцете, на дете, което спасих от онези хора. Тя повдигна едната си вежда и нежно каза. Каза ми, че си намерил парчето харти в ръцете на едно малко момче в Сейнт Джайлз. Никога не си ми споменавал, че момчето е свързано с хората, които търсиш. Така ли? Той се намръщи и изведнъж вълна от страшна умора заля лицето му. Ами, свързано е. Хората в Сейнт Джайлз ги наричат похитителите на девойчета, защото явно предпочитат момичета да им вършат работата. Малките момичета имат по-малки пръстчета и са по-пъргави, когато става дума за фина изработка. Изабел се навъси. Не виждам как виконт Дарк е замесен във всичко това. Уинтер я изгледа с неприязен. Разпознах кучияша на Дарк като един от похитителите. Думите му я накараха да се сепне за миг. Разговаря ли с кучияша? Да. Уинтер присви лице. Той каза, че не е Дарк. Ами в такъв случай. Но след това кучияшът побягна, преди да мога да науча каквото и да е друго от него. Според мен той просто прикриваше господаря си. Или може би е казвал истината, каза Изабел. Знам, че не харесваш виконта, и признавам, че той може да бъде доста дразнещ, но това не го превръща в престъпник. Това не го прави човек, който би позволил малко момиче да бъде наранено за пари. Мисля, че си предубедена, поклати глава той. Изабел си спомни начина, по който Уинтер бе гледал лорд Дарк, докато последният бе флиртувал с нея по време на бала на херцогинята на Арлингтън. Мисля, че може би и ти си предубеден. Той навъсено свира мене и не й отговори. Тя се възползва от възможността да сипе и на себе си малко сирене и плодове. Защо не покажеш на лорд Дарк парчето хартия? И не го попиташ на кого е писал? Той й хвърли ироничен поглед и продължи да мълчи. Тя си наля чаша чай, добави мляко и пълна лъжица захар, след което отпи. Какво всъщност са шиели в тази работилница? Така и не ми каза. Чорапи. В гласа му прозвуча горчивина. Може ли да си представиш? Изтощават до смърт тези деца, за да правят дентелени чорапи с изящна бродерия наглезена по френска мода, за да ги носят разни глупави дами. Гърдите на Изабел внезапно се стегнаха от ужас. Тя остави чашата си на масата. Виждал ли си тези чорапи? Не и с нощи, отвърна той. Бяха оставили една кутия с готова бродерия, която само да се пришие по-късно към дентеления чорап. Бяха сами в стаята за закуска. Изабел стана от мястото си, заобиколи масата и отиде от страната на Уинтер. Той я изгледа скептично, когато тя вдигна крака си на стола до неговия и повдигна полите на роклята си. Бродерията като тази ли беше? Тихо попита тя. Той замръзна с поглед, втренчен в изящната бродерия в розово, златисто и синьо наглезена й. Бродерията бе пришита към чорап от бяла дентела, която тръгваше от стъпалото на крака и стигаше над коляното й. Неясна, ужасно скъпа дентела, продадена за частица от онова, което би струвала иначе. Каква глупачка бе! Очите му срещнаха нейните. Откъде ги взе? Тя пусна полите на роклята си и свали крака си от стола. Камериерката ми, Пинкни, ги купи. Не знам откъде, но знам, че беше във възторг от цената. Би ли могла да я повикаш, ако обичаш? Каза той и стисна мрачно устни. Разбира се, каза тя със спокоен глас. Отиде до вратата и даде нареждане на слугата, който стоеше отпред в коридора. Виждаше,
че Уинтер е ужасно гневен. Глупави дами. Дали смяташе и нея за една от онези глупави дами, за които бе говорил? Които никога не се интересуваха кой шие чорапите им, стига моделът им да беше по последна мода. Е, тя беше една от тях, нали? Отпусна се на стола си и зачака Пинкни. Уинтер мълчеше и седеше с поглед, втренчен в масата между поставените си отгоре и ръце. Дълбока бръчка прорязваше челото между веждите му. Вратата към стаята за закуска се отвори и вътре влезе Пинкни. Искали сте да ме видите, милейди? Да. Изабел сплете ръце в скута си. Искам да ми кажеш за дентелените чорапи, които ми купи. Чорапи ли, милейди? Пинкни сбърчи красивото си чело. Откъде ги купи? Попита Уинтер с мрачен глас. Пинкни разтвори широко сините си очи, в които се четеше комбинация от объркване и страх. Уинтер изглеждаше доста заплашителен. Ами, има едно магазинче на Бейкър Стрийт, милейди. Магазинерът държи чорапите отзад. Трябва да знаеш за тях и да попиташ. А ти как знаеше? Попита Изабел. Човек чува слухове за такива неща, милейди, сви безпомощно рамене Пинкни. Откъде да намериш последния модел ръкавици, кой обущар прави най-фините чехли на токче и кой продава дентелени чорапи, направени по най-добър френски образец, но на половин цена? Това ми е работата, милейди. Пинкни ги изгледа с някакво особено чувство на достоинство, защото тя имаше право, това наистина бе работата и тя я вършеше добре. Благодаря ти, Пинкни, това е всичко, тихо каза Изабел. Да, милейди. Камериерката направи реверанс и се извърна, за да излезе от стаята. Чакай. Изабел бързо повдигна пак полите си, нави надолу чорапите си и ги свали, след което ги подаде на камериерката си. Изгори тези, както и останалите, ако обичаш. Когато Изабел бе повдигнала роклята си пред очите на Уинтер, устата на Пинкни бе зайнала. Сега момичето я затвори рязко и отвърна. Разбира се, милейди. Тя взе чорапите и буквално избяга. Защо я отпрати? Рязко попита Уинтер. Можеше да ни каже още неща, ако я беше разпитала. Съмнявам се, поклати глава Изабел. Тя е превъзходна камериерка, но се опасявам, че всички подробности по край работата й, нещата, които сама изброи, заемат всяко празно местенце в главата й. Изабел сви извинително рамене. Тя не се интересува от нищо, което не е свързано с мода. Уинтер се отблъсна от масата. Тогава ще отида да посетя този магазин на Бейкър Стрийт. Може би магазинерът ще ми даде повече информация. Ами Кристофър? Попита Изабел. Нямаш ли урок с него днес? Уинтер се извърна и я изгледа, вече застанал край вратата. Имам, но изглежда, че майка му има други планове. Казаха ми, че сутринта много рано го е завела някъде с себе си. Какво? Тръгна да казва Изабел, но Уинтер вече бе излязъл. Това бе странно. Луис посещаваше Кристофър едва веднъж месечно, ако изобщо го сториша, и то обикновено само за следобеда. Самата тя рядко се будеше преди обяд, да не говорим да стане от леглото. Изабел въздъхна и се захвана с обяда си. Дали не трябваше да започне да преглежда всички дрехи, които Пинкни и купуваше? Да се уверява, че до една са ушити в законни шивачници? Или просто трябваше да се откаже да носи красиви дентелени чорапи, чехли стокче от златиста материя, рокли, чиято бродерия отнемаше месец да бъде направена? Можеше да започне да се облича като монахиня, да прогони всичко цветно от живота си. И бавно да полудее за седмица. Тя харесваше екстравагантни рокли, красиво бельо, чорапи с бродерия и всички онези глезоти, които несъмнено караха Уинтер да се мръщи ужасно. Не, нямаше как да се лиши от тези неща, също както и паунът не можеше без своите пера. Ето, това беше още една причина защо не можеха да се оженят. Дори Уинтер наистина да я обичаше, презрението, което сигурно щеше да изпита към удоволствието и да се облича красиво и да се кичи с бижута, щеше да е по-силно от чувствата му. Това бе просто още един гвоздей в ковчега на тяхната афера. Просто по никакъв начин не си подхождаха. Изабел сбърчи носи на мачка с вилицата си каквото бе останало от сиренето. Трябваше да се радва, че е намерила още една причина, която да му изтъкне защо те не биваше, не можеше, да се оженят, но вместо това някаква тягостност се настани в стомаха й. Мозъкът й бе убеден, но сърцето й се бунтуваше.
Вратата се отвори и Изабел се извърна, доволна на всяка възможност да се разсея от мрачните си мисли. В стаята влетя Луис с порозовели бузи, искрящи очи и с розова панделка в формата на розетка върху златистите си коси. Освен това, ако Изабел не се лъжеше, беше облечена с нова рокля. Ах, Изабел, случи се най-прекрасното нещо. Намерих си покровител и той ми даде къща. Мога да взема Кристофър при себе си още в края на седмицата. Изабел разтвори уста, но остана безмълвна. Луис продължи да дърдори за новия си покровител и за къщата, в която скоро щеше да се нанесе, но гласът й звучеше някак си приглушено. Изабел бе приела отговорността за Кристофър с неохота и единствено защото не бе имало кой друг да поеме отговорността да грижи за него. Той бе товар, невинно напомняне за изневярата на Едмънд и собствената яловост. Трябваше да е доволна, че Луис най-накрая е намерила начин да се грижи за сина си сама. Едно дете се нуждаеше от майка, а Луис, независимо от недостатъците си, беше майка на Кристофър. И ако Изабел почувства някакво дребно разочарование от това, че Кристофър си тръгва, то бе нещо очаквано. Тя се бе привързала към момчето. «Ще дойда да го взема утре», каза Луис. «Да, да, разбира се», примигна Изабел. «Няма проблем». И наистина нямаше, нали? Звезда, звезда, звезда. Късно същата вечер Уинтер отвори вратата към стаята си в къщата на Изабел. Беше изморен и телом, и духом. Гледката, която се разкри пред очите му, обаче накара всичките му сетива да застанат на штрек. Изабел лежеше в леглото му и по това, което виждаше, не личеше да е облечена. Той затвори вратата зад себе си. Стаята, която тя му бе предоставила, бе много по-хубава от предишната му спалня в дома. Намираше се на същия етаж като собствените й покои и той предполагаше, че бе по-скоро стая за гости, а не такава, в която да спи прислугата. Леглото бе широко и удобно и имаше достатъчно мебели, за да бъде обстановката удобна, стол, на който да се седи край огъня, скрин и шкаф с леген и кана за миене. Убеден бе, че тя се е постарала да му даде стая, в която да му е уютно и която да не е прекалено разточителна. «Какво правиш тук?» попита той. Миглите й се спуснаха и въгълчетата на сочните й устни заигра усмивка. «Ах, мистър Мейкпис, знам, че уроците ни продължиха кратко, но все пак си мисля, че ви преподадох достатъчно, за да сте наясно защо може би съм тук». Гласът й бе така остър, че той моментално се разтревожи. «Какво се е случило? Трябва ли нещо да се е случило, че да дойда тук?» Нацупи се тя. «При тези обстоятелства, да». Той пресече стаята и застана до леглото, поглеждайки надолу към нея. «Кажи ми, Изабел». Тя извърна лицето си, без да каже нищо, но сладките й устни затрепериха. Той не можа да понесе тази гледка. Качи се в леглото както беше с дрехите и взе топлата и дребна фигурка в обятията си, като приглади назад великолепната й коса. «Изабел». Дъхът й се накъса. «Спомняш ли си първия път, когато дойде тук и срещна Кристофър?» «Да», промърмори той с лице в косите й, чудейки се на къде ли биеше тя. «Държах се толкова студено с него», каза тя. «Изабел», възрази и той. Тя прокара ръка през лицето си. «Не, така беше. Той е само едно малко момче и вината не бе негова, но той ми напомняше за всичко, което нямах, за всичко, което никога няма да имам, и просто не можех да понасям да е край мен. Тогава отчаяно исках Луис просто да дойде и да го отведе. Да му намери друг дом. Тя си поедах. Ще се смееш, но желанието ми се сбъдна». Той стъга затвори очи. Изабел тък му бе започнала да разтваря сърцето си за момчето. Тък му бе започнала да си позволява малко радост в отношенията си с него. И това, че сега й отнемаха Кристофър, бе ужасен удар. «Съжалявам», каза той. «Къде смята да го отведе тя?» Изабел стисна между пръстите си предницата на сакото му. Намерила си е покровител, някакъв богат вносител на стоки. Сутринта е отвела Кристофър, за да се пременят и двамата в нови дрехи за сметка на този мъж. Луис казва, че той е луд по нея и е наел хубава градска къща. Уинтер се намръщи, загледан някъде над главата й. «Това не ми звучи като най-подходящото място, където момчето да живее и да расте». Тя притихна. «И аз си помислих същото, но се страхувам, че привързаността ми към него замъглява преценката ми. Искам Кристофър да бъде щастлив. И той несъмнено ще е най-щастлив с майка си, нали?» В гласа й имаше едновременно надежда и страх, когато колебливо му зададе този въпрос.
Не знам дали ще е щастлив или не, въздъхна Уинтер. Само знам, че той изглежда доста щастлив тук. И ти изглеждаш щастлива той да е край теб в къщата. Да, но онова, което аз чувствам или мисля, не е важно в случая, каза тя сериозно. Трябва да мисля само за Кристофър и кое е в негов интерес. Трябва да постъпя правилно. Той притисна глава към нейната и вдиша аромата й, изпълнен с доволство само от факта, че тя бе в обятията му. Понякога да постъпиш правилно не означава да правиш саможертва. Звезда, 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 Изабел лежеше, притисната към вълненото сако на Уинтер, завивката бе вдигната до раменета и тя слушаше дишането му под ухото си. Има и още нещо, избоботи гласът му до бузата й. Още нещо, освен Кристофър, нали? Тя се зарови в топлата му прегръдка. Не искаше да се изправя срещу проблемите, не искаше да мисли за тях. Не можеше ли той просто да я люби и да я накара да забрави? Но вместо това той нежно погали косата й. Никой досега не го бе правил и тя се замисли, че когато той я напуснеше, това усещане щеше да й липсва непрестанно. «Кажи ми», каза той. Тя стисна очи като малко момиче, сякаш ако не го гледаше, щеше да й е по-лесно да му каже. Днес се видях с една приятелка, скъпа приятелка, и тя ми сподели, че очаква дете. Движението на ръката му спря за миг, след което отново продължи да я гали. Съжалявам. Шепотът му бе така дълбок. Знам, че сигурно ти е било трудно да чуеш подобна новина. Не би трябвало, настоя тя, хвана в юмрука си ревера му и го дръпна. Би трябвало да мога да чуя радостна новина и да съм щастлива заради приятелите си. Не би трябвало да съм така дребнава, така обсебена от собствените си незначителни проблеми. Би трябвало да съм по-добър човек. Гърдите му се размърдаха изпод бузата й, когато свира мене. Всички би трябвало да сме такива. Не и ти, прошепна тя. Ти си съвършен такъв, какъвто си. Далеч не съм съвършен, промърмори той. Мислех, че досега си го разбрала. Не, колкото повече го опознаваше, толкова по-съвършен ставаше в нейните очи. Безкористен, силен, мил, грижовен. Списъкът продължаваше още и още. За разлика от него тя се чувстваше малка и зла, незаслужаваща обич. Не знаеш кое е най-лошото, каза тя. Разкажи ми. Тя си поедах, за да събере сили преди признанието си. Приятелката ми не е омъжена. Детето, което носи, е извънбрачно. Естествено, тя е много разстроена. Не знае какво да стори. В отчаянието си тя ридаеше, докато ми споделяше, а единственото, за което аз можех да мисля. Бе толкова ужасно, че тя не можа да произнесе думите. Но той разбра. Искала си детето да е твое. Защо? Тя се отдръпна от прегръдката му, но продължи да стиска реверите му. Защо? Защо тя трябва да носи дете, което ще разруши живота й, докато аз? Докато аз не мога. Тя не можа да продължи. Гърлото й се запуши от всички сълзи, които бе сдържала през годините. Той уви ръце около нея. Тя се съпротивлява за миг, дърпайки се назад. Страховете й, дребната й завист, плачът й, всичко това бе така отвратително. Така грозно. Той сигурно я мразеше или най-малкото изпитваше съжаление към нея, а съжаление бе последното, което искаше от него. Не бе честно, че точно той сред всички мъже видя какво се крие под защитната й обвивка. Но накрая тя се предаде, защото това бе Уинтер и през изминалите няколко дни тя бе осъзнала, че не би могла дълго време да му се съпротивлява. Някак си той се бе превърнал в нещо повече от любовник, повече от приятел. Не можеше да облече с думи онова, което той представляваше за нея, но се опасяваше, че то бе за постоянно и завинаги, сякаш той се бе пропил в самата й плът. Молеше се той никога да не разбере за това. Тя извърна лице нагоре и го целуна като неопитно момиче, с меки и стиснати устни, с лице, обляно в сълзи. Очите й бяха затворени, докато го целуваше, и тя усети, когато той се стегна. Изабел, отдръпна се той, не бива, не и когато се чувстваш по такъв начин. О, той наистина я съжаляваше, виждаше го по изражението на лицето му. Щеше да я отблъсне, щеше да я изостави, защото повече не можеше да я гледа. Тя отметна завивките и се нахвърли върху него, поваляйки го на леглото и качвайки се отгоре му. Изабел, не дай, каза той, но гласът му вече бе станал по-дълбок, по-дрезгав и тя разбра, че скоро щеше да го има. Усещаше материята на бричовете и сакото му с голата си кожа.
Улови лицето му между дланите си и отново го целуна с отворена и жадуваща уста, защото тя наистина жадуваше за него, повече, отколкото той можеше да си представи. Той изръмжа изпод устните и наклони глава, за да си осигури по-лесен достъп до езика й. Той имаше вкус на вино, на мъж и нужда. Имаше вкус на всичко онова, което никога не си бе представила, че някога ще поиска, но в същото време винаги бе търсила. Той имаше вкус на Уинтер. Изабел, прошепна той и прокара пръсти по страните й. Изабел, не. Защо не? Промърмори тя, като леко захапа устните му и погали брадичката му. Нуждая се от теб сега. Нуждая се да забравя. Очите му бяха тъжни. Може би е така, но не по този начин. Няма да ти позволя да ме използваш като мъжка курва, а ти, скъпа моя Изабел, също заслужаваш повече. Главата й неволно се отдръпна. Почувства се, все едно я е ударил. Откъде знаеш? Злобно го попита тя, опитвайки се да се откъсне от обятията му. Може би гледам на теб само като на мъжка курва. Може би това е всичко, което заслужавам. Той толкова бързо се надигна и се озова над нея, че тя дори не успя да ахне. Той уви ръце около нея и притисна нейните отстрани към тялото й, държейки я здраво, и когато тя погледна нагоре към него, към лицето му, очакваше да види гняв. Вместо това видя състрадание. Не можа да го понесе. Пое си дъх и въздухът раздра гръдта й, разбивайки сърцето й, изливайки навън всичката ярост и страх и разочарование. Тя се разплака с силни, разтърсващи ридания, заслепена от собствените си сълзи, с уста, разтворена в ням вой. Той я притисна още по-близко до себе си, с лице в нейното и я залюля в ръцете си като новородено бебе. Нежността му обаче само разпали огъня на отчаянието й. Тя започна да се извива, да удря раменете му с свити и юмруци, разтърсвана от конвулсиите на собствената си мъка. Той просто продължи да я държи още по-силно, тихо шепнейки и успокояващи звуци, докато тя ридаеше заради брака, който се бе оказал различен от мечтите й, заради абортите и децата, които никога нямаше да има. Мъката извираше вряща от нея, гореща и грозна, потискана твърде дълго, отричана твърде дълго. Тя рида, докато косата й не се спласти от влага, докато очите й не се подуха, докато плачът й не стихна и тя успя да чуе онова, което Уинтер й казваше, продължавайки да я люлее. Толкова си смела, шепнеше той в косата й и я галеше. Толкова красива и смела. Не съм красива, рязко каза тя. Не бива да ме виждаш така. Сигурно изглеждаше като вещица. Това, както и ужасът и от просташкото и избухване и уязвимостта от голотата я накараха да скрие лицето си в рамото му. Но той сложи нежна длан под брадичката и извърна лицето и към себе си. За мен е привилегия да те видя така, каза той с огън в очите. Носи маската си за пред обществото по време на твоите балове и партита и когато ходиш на гости на приятелите си, но когато сме сами, само двамата тук заедно, обещай ми, че ще ми показваш само истинското си лице, без значение за колко грозно го смяташ. Това е истинската интимност помежду ни, не сексът, а способността да бъдем самите себе си, когато сме един с друг. Тя го погледна зашеметено и сложи длан върху бузата му, по която вече беше набола еднодневна брада. Как е възможно да си толкова мъдър? Не аз, поклати глава той. Ти бе тази, която започна всичко това. Ти ми показа правилния път. Той й приписваше твърде големи заслуги, но в момента Изабел бе твърде изморена, за да спори по въпроса. Той се завъртя по гръб и я притисна към себе си. Спи. Тя затвори очи и се подчини на думите му, но докато се унасяше, осъзна. Обичаше този мъж, сега и завинаги. 18-та глава. Уинтер се събуди, преди зората да настъпи на следващото утро. Изабел лежеше до него и спеше дълбоко, ухайки на меко топла жена. Замисли се за онова, което и бе казал предишната нощ. Понякога да постъпиш правилно не означава да правиш саможертва. Може би беше крайно време сам да приложи собствените си думи за себе си. Ако смяташе да се ожени за Изабел, трябваше да се откаже да бъде призрака на Сейнт Джайлс. През цялото време тази мисъл зрееше в дъното на съзнанието му. Той не можеше да има Изабел и да бъде призрака. В крайна сметка това бе причината да не се обвързва с никого толкова години наред. Призрака бе всепоглъщащо занимание. Един женен мъж от друга страна трябваше да постави на първо място семейството си и Изабел заслужаваше именно това.
Преди обаче неговият призрак да изчезнеше завинаги, трябваше да приключи преследването на похитителите на девойчета и на контето, което стоеше зад тях. Трябваше да се изправи срещу Дарки или да потвърди, че той е това конте, или да го изключи от списъка на заподозрените. Имаше и още нещо, което трябваше да стори. Той стана тихо, облече се и пъхна няколко неща в торбата си. Погледна към Изабел. Тя продължаваше да спи, едната й ръка бе свита под брадичката й като на малко дете. Прииска му се да я целуне, преди да тръгне, но накрая се въздържа, не искаше да я събуди. Навън Лондон тък му се разбуждаше. Сънена прислужница беше коленичила на стъпалата пред съседната на Изабел къща и полираше входната врата, без дори да вдигне поглед, когато той я подмина. Една доячка му подвикна нахално и той кимна в отговор. Когато Уинтер стигна до Сейнт Джайлс, слънцето вече бе изгряло напълно, но небето бе така забулено в облаци, че сякаш бе вечер. Той се загърна в дългата си пелерина, доволен, че бе решил днес да я облече. Ако не се лъжеше, още преди обяд щеше да завали. Естествено всички в сиропиталището бяха станали и през единствения кухненски прозорец струеше ярка светлина. Той леко потропа на задната врата. Мистрес Медина отвори вратата и Уинтер видя, че обикновено спретнатото и боне бе килнато. Когато го видя, тя повдигна вежди. Нима се връщате в дома, мистер Мейкпис? Съжалявам, но не, отвърна и Уинтер. Дадох дума да си отида и го направих. Но се чудя дали ще мога да поговоря с Жозеф Тинбокс тук отвън, посочи той към задната уличка. Не ми се струва редно, присви устни мистрес Медина, никак даже, да не можете да влезете вътре. А Господ ни е свидетел, че се нуждаем от вас. Тя влезе обратно вътре, преди той да успее да каже нещо. От към кухнята се чуха поредица от тупвания, последвани от гневен вик. Уинтер повдигна едната си вежда. Звучеше, сякаш вътре се водят активни военни действия. Минута по-късно Джозеф Тинбокс излезе навън. Косата му беше пусната, вместо да е спретнато завързана на опашка, а върху елека му имаше петно, което изглеждаше да е от доста отпреди закуската. Момчето се втренчи във върха на обувките си, а устните му бяха извити надолу в краищата си. «Какво искате?» «Дойдох да се сбогувам с теб, Джозеф», нежно каза Уинтер. «Утре трябва да се явиш на кораба си, нали?» Джозеф безмълвно кимна. Уинтер отмести очи от начумереното лице на момчето, внезапно обзет от съмнения. Може би това не бе най-правилното за Джозеф. Може би момчето щеше да го мрази цял живот и да го обвинява, че го е изпратил в открито море и го е обрекал на тежкия моряшки живот. Но той нямаше да е просто моряк. Той щеше да е офицер. Този чин му отваряше възможности да израсте, да получава добри пари, дори и да не забогатее ще да има къща някой ден в провинцията. Този пост щеше да промени целия живот на Джозеф както нищо друго не би могло. Даваше му свободата на един джентълмен. Уинтер отново погледна към момчето. Вярвам, че ще пишеш писма, Джозеф. Дори да не е до мен, то поне напиши на Нел и всички други деца в дома. Устната на момчето потрепери, но то все пак измърмори. Да, сър. В тази връзка имам нещо за теб, каза Уинтер. Той остави на земята меката си торба и извади от нея една дървена кутия. Любопитството от край време беше типична черта в характера на Джозеф. И сега той се приведе напред, загледан в кутията. Какво е това, сър? Уинтер освободи закопчалката на кутията и повдигна плоския и капак. Вътре имаше малко шише с мастило, листа хартия, няколко подострени писалки и дори малък нож. Това е пътническа кутия за писане. Баща ми я взимаше със себе си, когато пътуваше до провинцията, за да купува хмел. Виждаш ли? Всичко е така подредено, че нищо да не се мърда и да не се разлее в кутията при тръскане. Уинтер затвори обратно кутията и я подаде на Джозеф. Искам да я вземеш. Джозеф ококори очи и отвори уста, но от нея не излезе нито дума. Явно на Уинтер му се бе отдало да накара момчето да занемее. Джозеф пое кутията и за миг просто остана с очи, втренчени в нея. След това внимателно прокара върховете на пръстите на дясната си ръка по износената повърхност на кутията и погледна нагоре към Уинтер. Благодаря ви, сър. Уинтер кимна. За миг и той остана безмълвен, докато преглъщаше топката в гърлото си. Когато гласът му се върна, прозвуча дрезгаво. Джозеф, би ли искал да си стиснем ръцете? Долната устна на момчето потрепери. Да, сър. И протегна ръка.
Уинтер я пое и след това направи нещо, което никога не бе правил с никой от децата в дома. Наведе се несръчно и придърпа момчето в прегръдка. Свободната ръка на Джозеф се уви около врата му и го стисна здраво. Уинтер наведе глава и усети миризмата на конфитюр и момчешка пот. Значи това значеше да чувстваш с цялата си душа. Уинтер отстъпи назад и примигна. Грижи се за себе си, Джозеф. В очите на момчето изкряха сълзи. Ще се грижа, сър. Той стича в къщата, но миг по-късно главата му надникна през вратата. И ще ви пиша, сър. Обещавам. И след това изчезна, а Уинтер остана загледан във вратата с стегнато гърло, чудейки се кога ли отново щеше да види Джозеф. Дали момчето щеше да му е благодарно, че го е изпратил в открито море? Или щеше да го проклина? Уинтер отметна глава назад и усети първите ледено студени капки дъжд върху лицето си. И в двата случая пак би постъпил по същия начин. Мислех, че имам думата ви да се махнете от дома, Мейкпис, долетя иззад гърба му гласът на Виконт Д'Арк. Имате я, милорд, обърна се бавно Уинтер и посочи към затворената кухненска врата. И сигурно ще забележите, че аз съм от външната страна на дома. Д'Арк стоеше зад него насред задната уличка заедно с приятелите си графа на Кършо и мистър Симур. Виконтът изсумтя подозрително. Внимавайте така да остане и за в бъдеще. Винаги мога да се откажа от сделката ни. Не, не можете, любезно му отвърна Уинтер. Дадохте джентълменската си дума. Откажете се от нея и аз ще се погрижа новината, че сте нарушили дадената дума, да стигне до всяка стая за закуска до обяд на следващия ден. Д'Арк изглеждаше стреснат от внезапния метален звън в гласа на Уинтер. Чудесно! Този мъж трябваше да се научи, че не може да си играе с живота на хората. Мистър Симур прочисти гърлото си. Ако не сте тук, за да посетите дома, мистър Мейкпис, защо тогава сте дошли? Мисля, че мога да попитам същото и вас, каза Уинтер. Забелязвам, че вие и лорд Кършоу доста често се навъртате наоколо. Лорд Кършоу се стегна, очевидно се бе засегнал от фамилиарния тон на Уинтер, но мистър Симур просто се усмихна овчедушно. Ще трябва да ни простите на нас, неработещите джентълмени, мистър Мейкпис. За нас едно сиропиталище притежава някакво особено очарование. Освен това чухме, че по-миналата нощ призрака на Сейнт Джайлс е довел тук група полуподивели деца. Кършо и аз решихме да видим за какво става въпрос. Ах, в такъв случай вашите намерения не са много по-различни от моите собствени, отвърна Уинтер. Интересувам се да разбера кой е държал затворени тези деца. В тази връзка си мислех отново да претърся мястото, където призрака ги е открил. Нима. Мистър Симур изглеждаше нетърпелив. Знаете къде ги е намерил призрака? Уинтер кимна, наблюдавайки внимателно мъжа. Само Симур изглеждаше заинтригуван от нелегалната работилница. Кършоу се прозяваше, а Д'Арк беше вперил поглед в празното, сякаш мислеше за нещо друго. С ваше разрешение тогава бих искал да ви придружа и също да огледам мястото, каза мистър Симур. Уинтер се смръщи. Смятах да отида сам. Но два чифта очи са по-добри от един, не мислите ли? Попита мистър Симур. Вярно е. Уинтер погледна към другите двама джентълмени. Някой от вас иска ли също да дойде? Д'Арк поклати отрицателно глава с отекчено и нетърпеливо изражение на лицето. Не мисля, повдигна високомерно вежди лорд Кършоу. Уинтер кимна и се извърна към мистър Симур. Да вървим тогава. Звезда, звезда, звезда. Не, каза Изабел с цялата властност, на която бе способна. Беше рано, твърде рано за порядъчни посещения, но Луис бе дошла точно след като Изабел бе станала. Хубавите очи на Луис се разшириха. Но аз съм майка на Кристофър. Той трябва да е с мен. Да, и аз така мислех първоначално, измърмори Изабел, докато наливаше чай. Беше поканила Луис в салона си, за да обсъдят ситуацията с Кристофър. Но след това обмислих въпроса и осъзнах, че това не е точно така. Нали не искате да кажете, че не съм му майка? Примигна Луис. Всъщност, до някъде, да. Изабел подаде чашата с чай и другата жена я пое разсеяно. Кристофър живее с мен от бебе. Аз се грижех за него, следях да е облечен и нахранен и да има способна гувернантка, а напоследък и на мен ми е приятно да е около мен. Вие от друга страна го виждате веднъж в месеца, ако изобщо го видите, и никога не сте си правили труда да се осведомите за благополучието му. Аз бях заета.
Луис стисна воинствено уста. Разбира се, че сте били, успокои я Изабел. Следващата част от разговора им щеше да е трудна. Но, точно в това е работата, не виждате ли? Вие водите богат социален живот, изпълнен с толкова много неща. Нима наистина искате около себе си едно малко момче, което да ви се пречка? Луис се навъси. Аз. Изабел махна с ръка, все едно сочейки къщата си, имам тази огромна празна къща. Просто е по-логично аз да задържа Кристофър и да го отгледам. А освен това го заобичах. Луис отпусна навъсените си вежди. Ами, след като поставяте така нещата. О, да, изчурлика Изабел. Пинете още чай. Благодаря ви. Луис се втренчи надолу в чашата си. Изглеждаше така млада. Но ще мога да продължа да го посещавам, нали? Изабел се усмихна, беше така облегчена и толкова щастлива, че и се искаше да пърха из стаята. Вместо това каза. Убедена съм, че Кристофър много ще се радва. 15 минути по-късно Изабел стоеше и гледаше, докато Батърман затваряше вратата след Луис. Готова ли е каретата ми? Обърна се тя към иконома. Да, милейди. Добре. Моля ви, съобщете на Пинкни, че искам да изляза. Тя крачеше неспокойно, докато камериерката не се появи, след което побърза да се качи в каретата си. По пътя към Сейнт Джайлс не се случи нищо, което я караше да бъде още по-нетърпелива. Когато най-накрая пристигнаха пред сиропиталището, Изабел слезе от каретата и усети, че се оглежда с очакването да зърне Уинтер. Колко глупаво! Само защото го нямаше в дома и, всъщност, беше излязъл, без да й каже нито думичка, това не означаваше, че си е тръгнал от нея. Да, разбира се, и торбата му липсваше, но не биваше да се паникьосва само заради това. Не беше взел дрехите си, каквито имаше изобщо, а пестелив мъж като него със сигурност не би изоставил дрехи, които стават за носене. Нали? Тя си пое дълбоко дъх и се опита да се успокои, преди да тръгне нагоре по стъпалата към входа на сиропиталището. Харолд вървеше на дискретно разстояние зад нея. Мислеше си, че предната нощ са постигнали ново съгласие, но може би грешеше. Може би въпреки, че бе отрекал, тя го бе отблъснала с мелодраматичността си. Проклета мисъл! Е, поне можеше да провери как стоят нещата в дома, след като вече бе тук. Лейди Хирол, Амилия, както и по-младата Лейди Кеър все още бяха извън града. Лейди Фиби бе още момиче и едва ли би могла да действа сама. Така се падаше на нея да провери дали Лейди Пенелъпи е облякла всички момчета в светло-жълти сака, или кара децата да маршируват в кръг, или каквато там друга идея бе изникнала в разпиления ум. Изабел почука на предната врата. Обикновено тя веднага се отваряше, но тази сутрин се наложи доста да почака. Изабел тропна с крак, погледна към небето, за да види дали ще вали, и се стресна, когато нещо се струши в къщата. Тя повдигна вежди в посока на все още затворената врата. И тя рязко се отвори. Едно от по-малките момиченца, което странно, но още бе понощница, застана на прага с палец в устата и безмълвно се загледа в Изабел. Изабел прочисти гърлото си. Скъпа, къде са всички? Детето посочи надолу по коридора зад себе си. Добре. Изабел вдигна полите на роклята си и влезе. Отвън ли да остана, милейди? Притеснено попита Харолд. Изабел го погледна, след това погледна обратно към къщата, от която се чуваше странен скърцащ звук. Мисля, че ще е по-добре да дойдеш с мен. Ти също, Пинкни. Камериерката се мотаеше в основата на стълбите, но сега неохотно ги изкачи. В коридора не се забелязваше нищо необичайно, ако се изключеше дългата следа от нещо зелено по стената на височината на детски ръст. Изабел се вгледа по-отблизо. Изцапаното подозрително много приличаше на остатъци от грахова супа. В салона нямаше никой, но на пода му се търкаляше счупена купа. Кухнята също изглеждаше доста спокойна, без да се брои ядосаното мърморене на мистрес Медина. В този миг обаче нещо издумка по тавана и Изабел събра полите на роклята си и се завтече нагоре по стълбите. Почти беше стигнала до горния етаж, когато Суд се стрелна покрай нея, следван от Додо звееща се завързана около врата и дълга червена панделка. Те профучаха надолу по стълбите и след това Изабел чу драскането на кучешки и котешки лапи по мраморния пот, преди от кухнята да проехти трясък и вик. О, Боже!
Изабел буквално се втурна нагоре по останалата част от стълбите и влетя в първата класна стая, където се закова на място и се наведе точно на време, за да избегне един малък снаряд, който изсвистя по край главата й. За съжаление Харолд не бе така бърз. О! Харолд вдигна нещо от пода. Малките лекенца замерят с орехи. Пинкни притисна и двете си ръце към устата си, за да заглуши кикота си. О, съжалявам, Харолд, разсеяно каза Изабел, защото бе заета да отглежда с ужас класната стая. Кой би предположил, че такива добре възпитани, сладки дечица биха могли да сторят? Ами, да сторят това. На една страна се вихреше ожесточена битка между няколко от по-малките момчета, очевидно водена без никакви правила, защото използваха прашки, възглавници и нещо, което приличаше на остатъците от кашата им за закуска. В другия край на стаята цареше относително спокойствие, докато маничетата, които едва можеха да ходят, усилено мацаха стената с още каша и нещо, наподобяващо конфитюр. По средата група момичета бяха направили лабиринт от маси и пейки и бяха заети с прескачането от една на друга, пищейки с цяло гърло. И сред всичко това стоеше Лейди Пенелопи с лице, застинало в зашеметено объркване. Деца, молеше се тя. Деца, моля ви. В този миг пред погледа на Изабел прекрасната коса на Лейди Пенелопи бе улучена от топка каша, която се разтече надолу по лявото ухо. Изабел инстинктивно тръгна напред, готова да започне да конфискува прашки, да сваля момичета от ученически скамейки и да мие неопределен брой изцапани бебета. Но тъкмо когато отвори уста с намерение да издаде строга заповед, осъзна какво е на път да направи. Ако сега спасеше Лейди Пенелопи, ако и помогнеше да въдвори ред и дисциплина в дома и сред децата, тя никога нямаше да разбере колко е нужен уинтер на дома. О, Лейди Бекинхол! Забеляза я Лейди Пенелопи и протегна жалостиво фините си ръце. Вие сигурно ще знаете как да се справите с децата. Изпратих Аргемис долу, за да доведе лорд де Аркилинел, или готвачката, или някоя от прислужничките, който и да било, но нея още я няма. Нали не мислите, че са я пленили? И че са я завързали и напъхали под някое легло? Лейди Пенелопи се опита да се изсмее пренебрежително, но звукът наподоби повече ужасен кикот. Изабел я изгледа строго. Аз нямам опит с деца, милейди, но така или иначе не бих могла да ви помогна. Мистер Мейкпис винаги е бил единственият човек, който е успявал да контролира тези деца. Не го ли знаехте? Та те са от Сейнт Джайлз. Но. Лейди Пенелопи вдигна ръце към главата си и за съжаление попадна на полепналата по косата си каша. Тя изпищя и за миг това накара всички деца да утихнат. Изабел тръгна да излиза от стаята. О, скъпа! Предполагам, че е добре да отида да потърся мис Грифс, нали? Тя се извърна и вече беше на половината път до стълбите, когато чу воят на Лейди Пенелопи. Чакайте! Изабел слезе много по-спокойно обратно по стълбите, отколкото на качване, като Харолд и Пинкни вървяха мълчаливо след нея. Тя отново първо провери салона, след което отиде пак в кухнята. Мис Грифс седеше на кухненската маса заедно с готвачката, а помежду им имаше чайник с запален чай. Когато видя Изабел, мис Грифс скочи на крака. О, милейди! Аз просто... Просто... Пиехте чай, както изглежда, успокояващо каза Изабел. Самата аз не бих отказала една чаша. Харолд, би ли потърси лорд де Арки да го помолиш да дойде да говори с мен? Слугата кимна и излезе от кухнята. А сега... Изабел седна и си наля чаша чай, преди да погледне към готвачката и мис Грифс. От кога продължава това? Мис Грифс въздъхна. Готвачката сви лице. Почти откакто мистер Мейкпис си тръгна. Настана истински бунт. Малките чудовища не обръщат никакво внимание на никой. Доста сръчно уцелиха лорд де Арк с един орех отзад по главата, почти самодоволно съобщи мистрес Медина. Лейди Пенелопи положи усилия, сериозно отбеляза мис Грифс. Донесе парникови череши за децата на втория ден, но... Костилките. Кратко каза мистрес Медина. Да не говорим за петната, които остават от сока от черешите. Всеки човек с поне малко мозък в главата го знае. Мисля, че още тогава щеше да се откаже от дома, измърмори мис Грифс, ако не беше настояването от страна на лорд де Арк да го задържат. Той дори не си направи труда да наеме управител. Но защо? Попита Изабел.
Защото, долетя гласът на лорд Дарк от към вратата на кухнята, Мейкпис се дразни на присъствието ми тук. Затова. Освен това тук съм насред ловния район на призрака. Ако се появи, ще съм първият чул за това. Мис Грив си списка при влизането му и побърза да се оттегли. Мистрес Медина също се надигна от масата, но толкова бавно, че самото движение бе обида за виконта. За щастие лорд Дарк не бе в състояние да забележи подобно нещо. Той се подпря на рамката на вратата с някаква пародия на небрежност и очевидно пиян. Още ли ме мразите? О, да, искрено отвърна Изабел. Независимо по каква причини, ако въобще имаше такива, той силно бе наранил Уинтер. И тя определено бе на негова страна. Но съм тук, защото искам да ви попитам нещо. Лорд Дарк се отблъсна от рамката и много внимателно тръгна към нея. Отказахте ли се от него? И дойдохте за един истински любовник? Преди никога не сте се държали грубо, при свиностя. Извинявайте, каза той и рязко се отпусна на стола срещу нея. Тя го огледа внимателно. Очевидно нещо разяждаше душата му. Може би Уинтер беше прав. Възможно бе този Дарк пред нея наистина да е в състояние да направи нещо непочтено и неморално. Искам да ви попитам за кочияша ви. Кочияшът ми ли? Виконтът примигна, сякаш това бе последното, което бе очаквал да го попита. Не ми казвайте, че се е забъркал в неприятности, наех го едва преди дни. Сега дойде ред на Изабел да се очуди. Мислех, че от месеци е на служба при вас. Не, това беше старият кочияш, завъртя очи лорд Дарк. Той офейка, докато бяхме на операта. Създаде ми такова неудобство. Трябваше да накарам един от слугите да ме закара до вкъщи, а по скромната ми преценка мъжът през живота си не бе държал юзди. Изабел се намръщи и се замисли. Дали някой беше убил кочияша, за да му попречи да каже още нещо на Уинтер? Ако беше така, това едва ли оневиняваше лорд Дарк. Тя измъкна от джоба си парчето хартия с неговия печат. Това ваше ли е? Той се приведе, за да разгледа хартията, и се навъси. Със сигурност това е моят печат, а това е моят почерк. Той обърна писмото и се загледа в неграмотно изписаните думи. Изглежда някой е използвал хартията, за да напише някаква бележка. Той свира мене и изправи гърба си. Къде го намерихте? Намерили са го в Сейнт Джайлс, каза тя. И много бих искала да знам как е попаднало там. Аз откъде да знам? Писмото е от вас, присви нетърпеливо устни тя. Нима вие помните всички, на които пишете? Всъщност, да, отвърна му тя. Защото хората, на които пиша, са обикновено лични приятели. Той за миг се вгледа в Изабел. Дайте пак да погледна. Тя му подаде парчето хартия. Той го огледа внимателно, обърнато. Ами написано е през октомври. Изведнъж той вдигна обратно очи към Изабел. Защо изобщо искате да знаете на кого съм писал? Така, отвърна тя с твърда усмивка. А защо вие искате да скриете на кого сте писали? Не искам, присви отново рамене той и остави хартията да падне на масата. Пише на баба си, когато не е в града, но през октомври тя бе в Лондон. Може да съм писал на някоя любовница или... Той се намръщи замислено. На кого? Прошепна тя. През октомври пратих бележка по бизнес въпрос на Сеймур. Сърцето й подскочи. Какъв бизнес? Въпросът беше деликатен, поклати глава той. Дадох дума да не го разкривам. Адам. Той внезапно се усмихна с част от обичайната си чаровност. Харесва ми как произнасяте малкото ми име. Нямам време за това сега, строго му каза тя. Той въздъхна. Ах, добре. Сеймур беше замислил една далавера за печелене на пари, в която искаше да инвестирам. Отказах му с писмо. Защо му отказахте? Установил съм, че далаверите за печелене на пари са чудесен начин да изгубиш всичките пари, които имаш наготово. Той се усмихна небрежен и красив. А въпреки безгрижната си външност, аз притежавам сърцето на консервативен скъперник. Хе-ме-ме. Изабел се замисли за миг. Дали схемата на мистър Сеймур за лесни пари беше свързана с шивачницата за дентелени чорапи? Или всичко бе само погрешна следа? Каква беше идеята на Сеймур? Не знам. Как така? Виконтът елегантно свира мене. Никога не стигнахме до там, че да обсъждаме подробности. Веднага отхвърлих предложението му. Тя направи физиономия. Много добре, ще го попитам лично.
Ще посетя мистер Сеймур в дома му. Изабел стана и направи знак на Харолд, но лорд Дарк отново клатеше глава. Той не е там. Когато дойдохме тук, срещнахме Мейкпис. И те двамата отидоха заедно до мястото, от което призрака е спасил всички онези момичета предната нощ. Ръцете на Изабел се разтрепериха от тревога, но въпреки това тя успя да попита спокойно. Някой отиде ли с тях? Не, отидоха сами. Защо? Виконтът я гледаше с любопитство. Може би е нищо. Изабел се опита да се съсредоточи. Тя погледна към Дарк. Как наехте предишния си кочияш? Що за странни въпроси задавате тази сутрин, измърмори Дарк. Той вдигна ръце във въздуха, когато видя острия и поглед. Добре. Сеймур ми го препоръча. Божичко, мистер Сеймур трябва да беше аристократът, който стоеше зад шивачниците, а Уинтер бе тръгнал сам с него. Защо иначе мистер Сеймур би го направил, освен ако не бе разбрал, че Уинтер е призрака на Сейнт Джайлс и не искаше да го убие? Как можеше да стигне на време до Уинтер и да го предупреди? Тя сви ръце в безсилни юмруци. Дори не знам къде са отишли. Не знам къде са тези работилници. Е, това лесно може да се уреди, провлачено отбеляза виконтът. Аз знам. Така ли? Разтвори уста удивено тя. Той се усмихна и заприлича на момченце. Мейкпис ни каза къде се намира мястото, преди да тръгнат с Сеймур. Звезда, звезда, звезда. Уинтер спря до една висока къща и погледна нагоре. 4 етажа плюс таван. Това беше сградата, в която беше намерил децата преди 2 нощи. Той сведе очи към спътника си. Това е мястото. Сигурен ли сте? Сеймур погледна със съмнение към сградата, изглежда като всички останали наоколо. Сигурен съм, каза Уинтер. Искате ли пръв да влезете? О, не, каза Сеймур. Усмихна се и направи жест с ръка. След вас, мистер Мейкпис. Уинтер кимна и влезе в сградата. Тя бе разделена на многобройни малки стаи, някои отдадени под наем, други отдадени още веднъж, а някои дори с легла, които също се даваха под наем. Типична за Сейнт Джайлс къща. За щастие стълбите бяха в предната част на къщата и нямаше да им се наложи да си пробиват път през лабиринта, за да ги търсят. Уинтер тръгна нагоре по стълбите. Изненадах се да ви видя с лорд Кършоу в Сейнт Джайлс днес. Така ли? Гласът на Сеймур отекна мрачно сред голите стени. Ме. Уинтер зави зад един ъгъл. Защо дойдохте? Дойдохме да помогнем на Дарк в търсенето на убийца на Фрейзър Бърнсби, каза Сеймур. Призрака на Сейнт Джайлс. Все още ли не знаете нищо за него? Изведнъж гласът му прозвуча от непосредствена близост. Уинтер спря и се обърна. Не се изненада, като видя, че Сеймур вече е само на едно стъпало под него. Много безшумно се движите, мистър Сеймур. Другият мъж вече не се усмихваше. Вие също. По пътя забелязах, че се чувствате доста у дома си в Сейнт Джайлс. Уинтер леко се усмихна. Живея тук от 9 години. И не знам нищо за призрака. Убеден ли сте? Абсолютно. Уинтер отново тръгна нагоре по стълбите с ясното съзнание, че другият мъж го следва по петите. Къщата беше стара и издаваше странни звуци, скърцания и стенания. По това време на деня в нея нямаше почти никой. Обитателите й бяха навън, драпайки да спечелят или да откраднат някакви пари, за да могат да си позволят да спят тук и тази вечер, на това мизерно място. Ако бъдеха нападнати, най-вероятно никой нямаше да ги чуе. А и да ги чуеше, още по-вероятно бе да не си мръдне и пръста. В Сейнт Джайлс хората си гледаха само собствената работа, просто нямала друг избор. Със същия успех можеха да вървят и през някоя африканска пустиня. Изненадах се, че знаехте за децата, който призрака доведе в дома, каза Сеймур. Наближаваха най-горния етаж. Ах, най-накрая. Така ли? Сякаш знаехте още преди който и да било друг извън дома да е научил. Почти едновременно с самия призрак. Имам своите източници, небрежно каза Уинтер. От изкачването му стана топло и той отметна края на пелерината си. Източниците ви трябва да са също толкова добри, колкото и тези на призрака. Може би. Уинтер спря пред една малка врата. Работилницата е тук. Искате ли да влезете пръв? Моля ви, мистер Мейкпис, каза Сеймур. Уинтер го изгледа за миг и след това отвори вратата. На дневна светлина външната таванска стая изглеждаше дори още по-малка.
разбитата покривна врата лежеше на парчета върху прашния пот. Странно, но машините ги нямаше до една. Вратата на тавана се затвори зад него. Уинтер усети предупредителна тръпка да преминава през него. Но бе миг закъсняла. Когато се извърна, Сеймур вече бе извадил меча си. Мисля, че ще е по-добре да коленичите пред мен, мистер Мейкпис. Или предпочитате да ви наричам призрака на Сейнт Джайлс? 19-та глава. Тя го бе отблъсквала от себе си отново и отново, но и за миг не бе помислила, че той ще се отдалечи твърде надалеч. Завинаги щеше да го има в живота й, винаги на този свят, живеейки собствен живот, може би дори щеше да се ожени, щеше да ръководи дома й, по дяволите, да бъде щастлив. Уинтер Мейкпис не може не да умре. Изабел просто не можеше да си го представи. Той бе твърде силен, твърде млад, твърде жизнен. Той не бе като останалите мъже. Той я предизвикваше. Виждаше всичките й слабости, а те бяха така много, и въпреки това казваше, че я обича. Дори да се преродеше още 1000 пъти, пак нямаше да намери друг мъж като него, а и не искаше. Обичаше Уинтер Мейкпис и никой друг. Тази мисъл я зашемети. Изабел дори наистина се спъна на средосойната, отвратителна уличка в Сейнт Джайлс. «Добре ли сте, милейди?» каза Харолд и я подхвана за ръката. «Да, да», задъхано му отвърна тя. «Трябва да побързаме». Пътят до адреса, който виконт де Арки бе дал, беше твърде тесен за каретата й. Освен това човек се предвиждаше по-бързо пеша из Сейнт Джайлс, улиците бяха твърде тесни и с много чупки. Затова тя бе тичала по целия път. Бяха оставили де Арк в сиропиталището, защото виконтът се бе оказал много по-пиян, отколкото им се бе сторило първоначално. Харолд тичаше редом с нея, въпреки че тя му бе наредила да избърза напред. Той решително беше отказал, казвайки, че Сейнт Джайлс е твърде опасен за сама дама. Което си беше истина, но това нямаше да спаси Уинтер, ако Чарлз Сеймур може би точно в този миг забиваше кама в гърба му. Пред тях изникна една висока къща. Това е, рязко си поедах Изабел. Побързай. Харолд блъсна вратата навътре и двамата тръгнаха нагоре, по кошмарно многото стъпала. Те се виеха още и още, сякаш безкрайни, и през цялото време, докато се изкачваха, Изабел се ослушваше за изстрел. За вик на ранен човек. За силни гневни гласове. Но не чуваше нищо. Най-накрая взеха последния завой и стигнаха до таванския етаж. Точно пред тях имаше една мизерна ниска врата и Изабел се втурна към нея, въпреки че Харолд протегна ръка и се опита да я възпре. Изабел отвори вратата и засилката я запрати насред стаята, вправо в гърба на някакъв мъж. Нечии силни ръце я обгърнаха и за част от секундата всичко утихна. След това над нея долетя един мъжки глас. «Ах, Мейкпис, мисля, че възлюбената ти е дошла да се присъедини към нас». Уинтер усети как потта се спуска надолу по долната част на гърба му. Още в мига, в който Сеймур бе проявил желание да го придружи до работилницата, той бе заподозрял, че именно той е контето. Сеймур бе единственият сред тримата аристократи, който бе проявил интерес дали Уинтер знае местоположението на работилницата, нещо, което можеше да знае само, ако беше призрака на Сейнт Джайлс. Когато Уинтер видя меча в ръцете на другия мъж, през него премина чувство на тържествуваща победа, защото предположението му се бе оказало вярно. В следващия миг обаче Изабел бе влетяла в стаята. И сега Сеймур държеше притисната здраво към гърдите си, с ръка около гърлото й. Уинтер бе чувствал вълнението от битка, бе чувствал възбудата от опасността, както и болката от нанесен му удар. Но никога не бе чувствал страх. Сеймур хвърли поглед към слугата Харолд, който се колебаеше край вратата. «Хвърли пистолета, ако обичаш, или ще убия господарката ти». Харолд пусна пистолета, който носеше. Сеймур се усмихна на Уинтер. А сега? Известно е, че призрака на Сейнт Джайлс носи два меча със себе си през цялото време. Вярно е, че в момента не сте облечен като призрака, но ми угодете и разтворете пелерината си, призрако. Уинтер разгърна пелерината си и задържа разтворени краищата й, загледан в големите, сини очи на Изабел. Тя бе ужасена. Това стигаше, за да реши съдбата на Сеймур. Много мило от ваша страна отново да дойдете да ме спасявате, милейди, макар че мислех, че Харолд ще постъпи по-разумно. Зад нея застаналият край вратата Харолд свира мене. Тя облиза устни. Обичам те. Без значение какво ще се случи, аз те обичам, Уинтер. Ако... Стига.
Сеймур силно я дръпна за врата и секна дъха й. Мисля, че виждам дръжката на оръжие да се подава от подплатата на пелерината ви. Сложете и двата меча на пода, бавно, и ги плъзнете през стаята. Уинтер бе изпълнен от великолепието на обичта на Изабел, но сега не можеше да мисли за това. Направи, както му нареди Сеймур. А сега на колене. Не, леко поклати глава Уинтер. Ако коленича, ще ме убиете, а после ще убиете и леди Бекинхол. Не виждам защо да го правя. За миг Сеймур изглеждаше объркан от отговора и Уинтер се възползва от разсейването му, за да се приближи. Аз ще я убия, слюнки полетяха от устата на Сеймур. Уинтер поклати глава. Убиете ли я, аз ще убия вас, с или без меч. Няма да има какво да ме спре. Въпрос на обикновена логика. Ако е въпрос на логика, каза Сеймур с глас, пропит с сарказъм, как тогава предлагате да постъпя? Уинтер наклони глава. Да се бием мъж срещу мъж. Не. Изабел се напъна изпод ръката около врата си. Ти не си въоръжен, Уинтер. Не ставай глупак. Сеймур се ухили. Много добре. Той избута Изабел с внезапно движение, което я запрати на пода, и се нахвърли на Уинтер с оръжие, насочено към сърцето му. Звезда, звезда, звезда. Изабел се приземи болезнено на длани и колене. Уинтер. Тя се разрида, но успя да се извърти, за да види дали бе убит от първия замах на мистър Сеймур. Да види дали точно сега не умираше, докато кръвта му изтича. Но Уинтер бе увил пелерината си около едната си ръка и я използваше, за да се защитава, докато пристъпваше към собствените си мечове. Мистър Сеймур нападаше отново и отново, като острието на оръжието му всеки път попадаше в подплатената пелерина. Но цената на подобна защита бе очевидна. Тъмно, влажно петно се бе появило по пелерината, увита около ръката на Уинтер, и ставаше все по-голямо. Мили Боже, ако бъдеше осъкатен, всичко щеше да свърши, преди да успее да стигне до своите мечове. Изабел се огледа трескаво и видя пистолета на Харолд. Лежеше край стената зад мистър Сеймур. Тя започна да пълзи натам. В този миг Уинтер се хвърли към мечовете си с протегната дясна ръка. Мистър Сеймур го последва, мушкайки го отмъстително. Уинтер се изтърколи настрани с дългия си меч в дясната ръка, когато върхът на меча на Сеймур се заби в дървените дъски на пода, където допреди миг се бе намиран Уинтер. Той скочи елегантно на крака и се нахвърли върху мистър Сеймур. Изабел стигна до пистолета и го сграбчи с две ръце. Вдигна тежкото оръжие и го насочи към биещите се мъже. Но мистър Сеймур и Уинтер сега бяха в една линия спрямо нея. Ако стреляше и не улучеше, рискуваше да улучи Уинтер и да го убие. Улови погледа на Харолд и той тръгна напред, но тя му махна да отстъпи. Каквото и да се опиташе да стори, щеше да го доближи до биещите се и в собствения й обсек на стрелба. Тя задържа пистолета изправен и го насочи към мистър Сеймур, изчаквайки подходящия момент. Сеймур парира една мълниеносна атака от страна на Уинтер. Не би трябвало да сте въоръжен. Това не е честно. Ах, вие, аристократите, изсъска Уинтер и пристъпи тежко в атака, създавате ваши си правила, които трябва да се следват от всички, а са само единствено във ваша полза. Мистър Сеймур се изсмя, отблъсквайки настрани дългия меч на Уинтер. Такъв е естественият ред на нещата, че силният властва над смирения. Ако не ви харесва, оплачете се на Господ. И той нападна, бърз и злобен като пепелянка, разпаряйки надълго елека на Уинтер. Изабел изстена тихо и ужасено. Елекът на Уинтер моментално започна да потъмнява и с всяко негово движение по пода започна да капе кръв, както от лявата му ръка, така и от страни на тялото му. Мили Боже, той губеше толкова много кръв. Щеше да изгуби сили, ако това не приключеше скоро. Но мъжете продължаваха да са твърде близо един до друг, за да може да стреля. Добър сте, задъхано признал Уинтер, отскачайки назад след поредната атака на противника си. Но вие, аристократите, често сте добри с меча, какво ли друго имате да правите, освен да се упражнявате да въртите оръжието? И вие може да се научите да въртите меча, подигра се Сеймур, но ще бъде като говоренето на папагал. Той имитира нещо, което не може да разбере наистина. Сеймур атакува и Уинтер спря устрема му със собствения си меч, като остриетата изпищяха, когато се плъзнаха едно срещу друго, а двамата мъже натиснаха оръжията си едно към друго с цялата си тежест и сила.
Кръвта на Уинтер бе изцапала пода и задният му крак се хлъзна в нея, принуждавайки го да залитне настрани, за да избегне върха на острието на мистер Сеймур. Толкова е рядка, ухили се мистер Сеймур, тази ваша неблагородническа кръв. Ще боядисам стените с нея, когато приключа с вас. Уинтер повдигна вежди при тази драматична заплаха. Вие изкарвате парите си на гърба на малки момиченца. Не си мислете, че ще ви оставя да победите. Може би няма да имате право на избор, изгрухтя мистер Сеймур. Той се спусна към противоположната на Уинтер страна. Най-накрая, Изабел дръпна спусъка. Пистолетът изгърмя с оглушително бум. От силата, с която оръжието отскочи в ръцете й, Изабел падна на земята. Опита се да стане и за миг просто се втренчи с ужас. Уинтер и Сеймур се бяха вкопчили един в друг, бяха толкова близо, сякаш се бяха прегърнали. Мили Боже, дали бе простреляла и двамата? След това Сеймур се отпусна безжизнено надолу и Уинтер вдигна поглед към нея. О, Уинтер! Изабел дори не разбра как стигна до него, но изведнъж се озова в прегръдките му, целувайки го несръчно, с сълзи, стичащи се надолу по бузите й. За малко да го изгуби. Ако не беше стреляла, той щеше. Тя погледна надолу към мистер Сеймур и се намръщи. Но къде е раната от изстрела? Харолд прочисти гърлото си. Не улучихте, миледи, каза той и посочи към голяма дупка в гипсовата стена. Не улучих ли? Тя вдигна поглед точно на време, за да види как Уинтер се намръщва на слугата й. Той моментално и се усмихна. Но беше много близо. Сигурен съм, че ако бе имала време да се прицелиш, щеше да го простреляш в сърцето. Хе-ме. Той се надсмиваше по възмутителен начин, но при настоящите обстоятелства нямаше намерение да спори. Как тогава е мъртъв? Уинтер вдигна меча си. Той бе изцапан с кръв, а собственото му лице бе пребледняло. Пуснах звяра на свобода. Ах! Тя се пресегна да го погали, беше прекалено спокоен, прекалено сдържан. Тя почти го виждаше как отстъпва и се затваря отново в себе си. Исусе! Долетя гласът на лорд Дъаркот към вратата. Какво се е случило тук? Той оглеждаше стаята с ужас. Изабел замръзна. Ако решеше да предяви обвинение в убийство срещу Уинтер, щеше да е много трудно да го защити. Той бе обикновен гражданин, който току-що бе убил благородник. Вашият приятел Сеймур нападна леди Бекинхол, каза твърдо Уинтер, преди Изабел да успее да каже каквото и да било. Виконт Дъарк пребледня. Нападнал ви е. Мили Боже, миледи. Надявам се, че сте добре. Да. Изабел докосна леко врата си и трепна при допира с ожулената кожа. В същото време обаче изпита и облегчение от искреното възмущение, което си пролича в гласа му, от действията на Сеймур. Добре съм благодарение на мистер Мейкпис и на слугата ми. И двамата рискуваха живота си, за да ме спасят. Лорд Дъарк се втренчи надолу към тялото на мистер Сеймур. Когато казахте, че Мейкпис е в опасност от Сеймур, помислих, че въображението ви се е развихрило. Но въпреки това сте ме последвали, меко му отвърна Изабел. Сеймур се държеше много странно, откакто момичетата бяха открити тук, бавно каза лорд Дъарк. Всеки път, когато споменех да ги разпитаме, той правеше всичко възможно, за да отклони вниманието ми от тях. И освен това беше като обсебен от Мейкпис. Непрекъснато повтаряше, че той е призрака на Сейнт Джайлс и че е убил Роджер. Бях останал с впечатлението, че и вие сте на това мнение, тихо каза Уинтер. Лорд Дъарк го изгледа. Може би за известно време, но идеята е прекалено нелепа, че един даскал може да е маскиран лут. А и защо вие да убивате Роджер? Нямам причина, мрачно каза Уинтер. Не знам кой е убил приятеля ви, милорд. Ами се иска да знаех. Лорд Дъарк кимна и за миг погледна настрани. Предполагам, че Сеймур е стоял зад този отвратителен бизнес с поробените момичета. Това ли е била далаверата му за правене на пари? Да, каза Изабел. И смяташе да ни убие, за да не бъде разкрита тайната му. Отвратително. Виконтът прокара длан по челото си. Да правиш пари по този начин, от труда на малки момиченца и то на такова отвратително място. Той огледа тясната стая, а след това очите му отново се спряха на тях. Не изпитвам никакво съжаление към Сеймур. Той заслужава участта си, но знаете ли, съпругата му е доста мила жена. Скандалът, ако това излезе наяве, ще я убие. Тогава не позволявайте това да се случи, каза Уинтер и мрачно се усмихна.
Можем да кажем, че той е поредната жертва на призрака. Лорд Д'Арк кимна. Оставете това на мен. 20-та глава. Седмица по-късно. Има писмо за теб, Пич. Уинтер подаде писмото с внимателно отпечатания адрес на момиченцето. Пич, която седеше на леглото си заедно с Додо и учеше кученцето да се върти, погледна нагоре и взе с благоговение писмото. Обърна го в ръцете си и след това го върна на Уинтер. Сър, моля ви, какво пише в него? Откакто се бе върнал на поста си като управител на дома, Уинтер бе имал възможност да разговаря с всички учители в сиропиталището и не се изненада от молбата на детето. Изглежда никой до сега не го бе учил да чете. Нещо, което скоро смяташе да поправи. Но за сега Уинтер просто седна до момиченцето на леглото. То беше получило легло и малък съндък за личните си вещи в спалнята на големите момичета, когато след доста разпитване Пич бе признала, че е на 8 години. Виждаш ли името си тук? Уинтер посочи адреса. Пич, Пич внимателно прочете всяка буква. Браво, усмихна се Уинтер на детето и отвори писмото. Той го наведе, така че и то да може да вижда и започна да чете, като прокарваше пръст под написаното. Скъпа Пич, пиша ти той писмо, преди корабът ми да напусне Лондон. Той се казва Дътериър и е великолепен. Когато се върнем в Лондон, ще те взема да го видиш. Ще спя в нещо като легло люлка. По-големите момчета викат, че може да ми трябва време, за да свикна. Както и да е, надявам се ти и Додо да сте добре. Внимавай да слушаш Мис Джонс и мистрес Медина и останалите, а ако мистер Мейкпис се върне, слушай го и него. Той е. Уинтер спря и прочисти гърлото си. Пич го погледна с любопитство. Какво пише после? Уинтер примигна и продължи да чете. Той е най-добрият човек на света. Твой приятел, Джозеф Тинбокс, Уинтер подаде писмото на Пич. Но момиченцето се загледа в написаното за миг, след което въздъхна и внимателно го сгъна. Обзалагам се, че ще можеш и сама да го прочетеш още преди да падне първият сняг, меко каза Уинтер. Наистина ли? Личицето на Пич просветна за миг, но след това я обзе съмнение. До зимата има още много време. Ще дойде по-бързо, отколкото мислиш. Уинтер се изправи, но след това импулсивно клекна пред момиченцето и взе ръчичките му в своите. Скоро ще седна да напиша писмо на Джозеф. Искаш ли и ти да му изпратиш едно? Но аз не мога да пиша. Ще ти помогна. Да, искам тогава, погледна го срамежливо Пич. Ето те къде си бил, извика го Темперанс от прага на стаята. Сестро, Уинтер стана, отиде при нея и я взе в прегръдките си, върнала си се. Уинтер. Тя се отдръпна и го изгледа странно. Каква беше това? Радвам се да те видя, свираме не той. Но, тя огледа стаята, пълна с деца, които ги гледаха любопитно, и издърпа брат си в коридора, ти никога не прегръща ли хората? И нима те видях да държиш ръцете на онова момиченце? Да. Примигна той. Темперанс положи опакото на ръката си върху челото му. Добре ли се чувстваш? Разбира се. Той отдръпна ръката и се усмихна. Как беше партито? Отвратително. Наистина ли? Е, не, въздъхна тя. Някои от дамите всъщност бяха доста мили, а и наблизо имаше едни руини, които ми беше приятно да разгледам. Значи изживяването не е било чак толкова неприятно, колкото си мислеше, че ще бъде. Нима смяташ да ми изтъкнеш, че ти си бил прав? Попита го тя с подозрение. Изобщо не. Той се загледа за момент в нея и се зачуди. Какво има? Тя нервно пипна носа си. Да не съм се изцапала. Не, но нещо е различно, каза той. О! Бузите й, които сякаш бяха по-закръглени, порозовяха. Не бива още да знаеш. Какво да знам? Очаквам голямо събитие идната зима, превзето каза тя. Наистина ли? За миг той усети леко бодване някъде близо до сърцето си. Изабел никога нямаше да изпита тази радост. Но след това по лицето му се разля усмивка. Колко прекрасно! Благодаря ти! Тя прехапа устната си, но не можа повече да сдържа собствената си усмивка. Ах, толкова се вълнувам, Уинтер. Нямаш си представа? Акер. Тя изпусна една раздразнена въздишка. Толкова е нервен, че човек ще си помисли, че той носи бебето в себе си. И това е част от причината, поради която съм тук. Искам да те помоля за услуга. Той повдигна едната си вежда. Тя стисна ръце пред себе си.
Чудех се дали бих могла да отведа с себе си Мери Уитсън. Да дойде да живее с мен. Тя риска някой да ми помага, ако се почувствам неразположена, а и след като бебето се роди, ще се нуждаем от помощ. Мери би била незаменима, а и освен това ужасно много ми липсва, откакто напуснах дома. Моля? Разбира се, отвърна Уинтер очарован. Мисля, че Мери Уитсън също много ще се зарадва. О, прекрасно! Засия Темперанс. Щом уредихме този въпрос, предполагам, че трябва да се връщам. Къде да се връщаш? Примигна той. При дамите от дамското обединение в полза на дома за злочести пеленачета и подхвърлени деца, малко рязко каза Темперанс. Не знаеш ли, че имаме сбирка в салона на долния етаж? Сега ли? Той усети как през вените му премина вълна от енергия. Ако имаше сбирка на дамското обединение, той Изабел щеше да е тук. Не я беше виждал от седмица, откакто бе убил Сеймур. През това време той беше зает с завръщането си в сиропиталището и да помага на травматизираните малки момиченца, които бяха малтретирани в шивачницата. Това обаче не бе основната причина да страни от Изабел. В онзи ден тъмнината в него бе излязла на повърхността. Той бе убил човек, нещо, което преди никога не бе правил. Да отнемеш нечий живот не бе нещо, което човек правеше с лека ръка. Беше прекарал часове в молитва, обмислил бе дали не трябва да се отдели от Изабел за нейно собствено добро. Но тъмнината му имаше и друга страна, от край време го знаеше. Когато освободи нея, освободи също и способността си да прегърне Темперанс. Да вземе ръцете на едно малко момиче в своите, за да го утеши. Сега знаеше, че никога няма да бъде същият управител, какъвто беше баща му, мил, но дистанциран и резервиран. Не, него щеше да го е грижа твърде много, щеше да се притеснява прекалено, да страда искрено, ако някое дете бъдеше изгубено. А когато някое постигнеше успех, когато някое разцъфтеше или бъдеше спасено, тогава вероятно щеше да прелива от щастие. Вече не можеше да се промени и да стане отново предишният Уинтер, дори да искаше. Съдбата му бе да е един по-различен управител и сега най-накрая вече можеше да се примири с този факт и да го приеме. Но съществуваше една прекрасна, упорита, остроумна дама, без която не можеше да живее и която изглежда в момента седеше в салона на долния етаж. Твърде дълго време беше една седмица. Извини ме, каза той тихо на сестра си. Къде отиваш? Извика след него Темперанс. Да срещна съдбата си, отвърна и той. Звезда, звезда, звезда. Какво си въобразявахте? Изабел развеселено наблюдаваше, докато Амилия Кер строго повдигаше патрицианската си вежда към Леди Пенелъпи. Амилия се бе върнала в града едва предната вечер, подтикната изглежда от писмо, написано от Леди Маргарет преди седмици. Имах само най-добри намерения спрямо децата. Леди Пенелъпи разтвори умоляващо теменужено виолетовите си очи. А и Артемис каза, че е добра идея. Мис Грифс, която тък му бе отпила от чая си, се задави. Разбрах, че мистър Мейкпис е конфискувал 33 прашки, замислено каза Леди Хирол. Не съм сигурна дали изобщо през целия си живот съм виждала толкова много прашки. Наложи се да пребоядисаме и всички класни стаи, каза Амилия. И 4 от леглата се наложи да подменим. Днес сутринта готвачката намери още една костилка от череши, весело добави Фиби. В брашното в кухнята. Всички дами забиха погледи в чайните бисквити в чиниите си. Леди Хиро внимателно остави чинията си, изглеждаше, сякаш леко и се повдига. Мисля, че експериментът си заслужаваше, храбро продължи да се защитава Леди Пенелъпи. Ако не бях довела в дома Лорд Дарк, никога нямаше да разберем, че не бива на децата да се дават череши като специален подарък. Тя огледа победоносно останалите дами, сякаш бе отбелязала печеливша точка. Амилия въздъхна. Изабел се чувстваше по същия начин. Без значение колко вятърничава беше Леди Пенелъпи, тя държеше най-тежката кесия сред присъстващите дами. И щеше да им се наложи да се примирят с лекомислието й. Смятам, че ще трябва да създадем правило, според което мистър Мейкпис да бъде единственият възможен управител на дома за злочести пеленачета и подхвърлени деца, каза Амилия. Моля всички, които подкрепят предложението ми, да вдигнат ръка. Няколко ръце моментално се стрелнаха нагоре. Леди Пенелъпи вдигна нейната на височината на рамото си, което по мнението на Изабел също се броеше.
Лейди Маргарет обаче остана с поглед втренчен в скута си, така беше още от началото на срещата. Мекс. Нежно и прошепна Лейди Хирол. Какво? Вдигна очи Лейди Маргарет. О, да. И тя също вдигна ръка, с което гласуването бе единодушно. Изабел имаше чувството, че Лейди Маргарет нямаше никаква представа за като е гласувала току-що. Доволна, Амилия кимна и започна да налива втора чаша чай на всички дами. Изабел се възползва от възможността и се приведе към Лейди Хирол, която седеше до нея. Толкова се радвам, че сте в града, ми Лейди. Вече бяхме готови да се прибираме от провинцията, усмихна се Лейди Хирол. Значи съпругът ви си дойде с вас? Тихо попита Изабел. О, да. Има спешна работа в Лондон. Лейди Хирол погледна към Лейди Маргарет. Изабел кимна, доволна, че нещата щяха да бъдат уредени. Надявам се начинанието му да е успешно. Лейди Хирол се усмихна тъжно. Лорд Грифин е свикнал да постига успех, дори в начинания, които сякаш не могат да имат щастлива развръзка. Което според Изабел беше максималното, на което можеха да се надяват в случая. Вратата на салона се отвори. Изабел се извърна да погледне и дъхът изпря. Уинтер стоеше на прага с решително изражение на лицето. Тя имаше намерение да го потърси след срещата и да го притисне в ъгъла, през цялата изминала седмица я беше избягвал и тя се бе уморила от всичко това. Изглежда обаче, че той бе променил досегашните си намерения. Той се поклони леко, докато очите му гледаха право към нея. Може ли да поговорим? Тя преглътна с усилие. Сигурна. Сигурна съм, че когато сбирката ни с... Сега, Изабел. О, Боже! Тя усети как гузите й пламват и побърза да стане преди той да успее да каже още нещо не на място. И така останалите дами вече бяха подозрително притихнали. Тя излезе навън в коридора. Какво има? Той просто я погледна и тя видя всичко, което значеше за него, изписано върху лицето му. Сърцето й се сви. Сега ли? Сега ли искаше да го направи? Обзея паника в последната минута. Никога няма да имам деца, изсъска тя, колкото можеше по-тихо, защото явно имаше междучасия и всички деца се спускаха надолу по стълбите. Твърде стара съм, твърде богата, с твърде високо положение в обществото, твърде. Той я накара да млъкне, като използва най-простото средство, целуна я. Там, насред коридора на сиропиталището, пред очите на всички дами от дамското обединение, както и пред повечето от децата, а скоро щяха сигурно вече да са всички деца, защото ако имаше някое дете, което да не стане свидетел на прегръдката им, вече го викаха по спешност да се присъедини към останалите. А нея не я беше грижа. Тя уви ръце около него и отвърна на целувката му, страстно, радостно. Целуваше го, този мъж, когато обичаше с цялото си същество. Той се отдръпна, но само колкото да може да й прошепне с усмивка. Този път изцяло и наистина ме компрометирахте, Лейди Бекинхол. Мисля, че трябва да спасите бедната ми репутация и да се ожените за мен. Тя се вгледа в топлите му, изпълнени с любов очи и изрече последното останало и съмнение. Никога няма да имаш деца, ако се ожениш за мен. И тогава той направи най-странното нещо на света. Уинтер Мейкпис, мъжът, който никога не се смееше, отметна глава назад и избухна в громогласен смях. След това погледна надолу към нея и се усмихна, махвайки с ръка към стълбището, което сега бе пълно с деца на всякаква възраст. Ах, моя безценна Изабел, това са моите деца, децата в сърцето ми, децата на делото на живота ми. Аз съм баща на дозини деца и възнамерявам да бъда баща на още стотици в бъдеще. Хайде! Кажи да, бъди моя съпруга и ми помогни да отгледам челядта си. Да, прошепна тя, но когато някои от децата се приведоха напред, защото не чуваха, тя извика отговора си. Да. Уинтер се усмихна щастливо и я целуна по устата, страстно и бързо, след което се извърна към децата от сиропиталището. Деца, за мен е огромна чест да ви кажа, че Лейди Бекинхол се съгласи да се ожени за мен. За миг настъпи изпълнена с благоговение тишина, но след нея проехтя чудовищен рев. Ура! Уинтер отново се засмя, вдигна Изабел през кръста и я завъртя високо над главата си. Ура! Ликуваха децата, полуобезумели от възторг. Нел! Извика Уинтер към прислужничката, която стоеше сред децата. Мисля, че поводът си заслужава всички да получат бисквити към чая.
Това предизвика още по-шумен възторг и след това настана лудоборичкане, докато децата се надпреварваха да си намерят място да седнат за чая. Нел сияеше, докато вървеше в края на процесията, и дори мистрес Медина попия гълчетата на очите си с престилката си, докато бързаше обратно към кухнята. Скъпа моя, надявам се да не си развалила този отличен управител на дома, сухо каза Амилия от към вратата на салона. След това изражението й омекна. Но ви желая всичкото щастие на света. Благодаря. Очите на Изабел се навлажниха. Тя получи поздравителна целувка от всяка от дамите, включително и от леди Пенелъпи, която изглеждаше доста смутена. Нека те придържа до каретата ти, прошепна Уинтер в ухото на Изабел. Тя кимна бързо, защото искаше да бъде още няколко минути насаме с него. Но когато приближиха вратата, зад тях се разнесоха забързани стъпки. Те се обърнаха и видяха мистрес Медина. Тя подаде на Уинтер един малък ключ на панделка и му намигна. За малко да забравя в суматохата от изминалата седмица. Реших, че ще си искате обратно ключа, сър. Едва ли бихте искали всички онези прашки отново да бъдат на свобода. Когато излязоха, навън тъкмо бе започнало да се смрачава. Изабел изчака, докато вратата на сиропиталището се затвори зад тях. За какво беше всичко това? Уинтер имаше леко виновно изражение върху лицето си. Ами, когато си тръгнах от дома по нареждането на Дарк, дадох този ключ на мистрес Медина. Тя погледна към невинно изглеждащия малък ключ и изведнъж разбра. А той? Отключва шкафа, в който държа всички прашки, които съм конфискувал от момчетата през годините, кимна той и засия. Всъщност, разполагам с доста голяма колекция. Разбираш ли, трупаме от 9 години насам. Изабел се изкиска при мисълта как мистрес Медина въоръжава всички момченца в дома. Бедната леди Пенелъпи била обречена на неуспех от самото начало. Уинтер придърпа на метката по-плътно около врата й. Щастлива ли си? В екстаз. Тя му се усмихна. Изведнъж се бе почувствала така свободна, сякаш някакъв огромен товар бе паднал от раменете й. Нека годежът ни не трае дълго. Искам да се нанеса в дома, веднага щом приключа с декорирането му. Ще го декорираш. Развеселено извивежди той. Ще го декорирам, твърдо каза тя. Тук е прекалено спартанско за деца. Искам да доведа със себе си и мистър и мисис Бътърман, както и слугите ми Уил и Харолти, разбира се, Пинкни, макар че има вероятност тя да се спомине от шока, че трябва да живее в сиропиталище. Естествено, ще доведа също и Кристофър и Карадърс. Той внезапно се закова на място и се обърна към нея. Майката на Кристофър не го ли отведе със себе си? Двамата не бяха разговаряли от онази нощ, когато всичко бе така объркано. Не. Тя го погледна, благодарна за всичко онова, което бе донесъл със себе си в живота й. Последвах съвета ти и казах на Луис, че искам Кристофър да живее с мен. Тя бе доста облегчена от този развой на събитията. Както се оказва, малките момченца не спомагат много за процъфтяването на някои романтични връзки. Ъгълчетата на устата му трепнаха. Зависи от вида романтична връзка. И след това той отново я целуна, устните му бяха топли и изпълнени с живот. Тя напълно забрави къде се намира и му отвърна пламенно на целувката. Наистина те обичам, прошепна тя, като се отдръпна. Сега и завинаги. Осъзнах го, когато помислих, че може да умреш под ударите на Сеймур. Изобщо нямаше подобна опасност, прошепна той. Не и когато имах теб като причина да живея. Но думите й замряха и очите й се разтвориха широко, когато погледът й попадна на нещо за драмото му. Уинтер се извърна също, за да погледне. На по-малко от половин дозина стъпки от тях стоеше мъж, облечен в костюма на Арлекин, с черни ботуши до над коляното и дългоноса маска. Докато Изабел го гледаше втренчено, той кимна и докосна за поздрав черната си широкопола шапка, след което скочи и се качи на един нисък балкон, а оттам продължи, към покрива и изчезна. Изабел погледна нагоре към Уинтер. Какво? Как? Кой? Той се усмихна и се наведе да я целуне по носа, след което и прошепна. Казах ти, че съм призрака на Сейнт Джайлс, но никога не съм ти казвай, че няма и други като мен. Епилог. Годрик Сейнт Джон скочи тихо в градината на градското си имение и остана клекнал в продължение на цяла минута, изчаквайки неподвижен. Предпазната мярка най-вероятно не беше нужна.
Откакто Клара почина, а и дълго преди кончината й, никой не обръщаше внимание на това, кога влиза или излиза от дома си. И все пак, добре беше да се поддържа във форма. Когато нищо наоколо не помръдна, Годрик бавно се изправи на крака. Плъзгайки се от сянка в сянка, той се придвижи до вратата от задната страна на къщата, през която се влизаше в библиотеката му. По-голямата част от нощта можеше да се счита за пропиляна. Беше подгонил един крадец, но бе изгубил дирите му сред лабиринта от задни улички. След това беше подплашил евентуален разбойник, готвещ се да нападне един прибиращ се у дома пекар. Пекарят дори не бе разбрал, че е в опасност. И беше видял Уинтър Мейкпийс да целува Лейди Бекинхол на средата на Мейдън Лейн. Това почти със сигурност означаваше, че ще се оженят, колкото и странна двойка да представляваха двамата, както и че Уинтър щеше да се оттегли от практикуването на тяхното хоби. Годрик изсумтя, докато отваряше вратата към библиотеката си. Един призрак по-малко означаваше. Добър вечер, мистър Сейнт Джон, гласът долетя от към сенките, в които бе обвито старото кожено кресло край камината. Годрик се извъртя в тази посока и клекна ниско долу с изваден меч. Неясната фигура въгъла изцъка с език. Стига, мистър Сейнт Джон, няма нужда от насилие, уверявам ви. Кой сте вие? Прошепна Годрик. Мъжът се наведе напред и слабата светлина от въглените в камината го освети. Името ми е Грифин Ридинг. Годрик успя да види, че мъжът се бе подпрял на подлакътника на креслото и нещо се люлее на единия му пръст. Годрик пристъпи напред и видя, че висящото нещо е маска, с дълъг нос, от кожа, черна. Абсолютно същата като онази, която самият той носеше върху лицето си. Абсолютно същата и като резервната маска, която трябваше да се намира скрита в спалнята му. Но очевидно не беше там. Годрик погледна към лорд Грифин. А той му се усмихна с невесела усмивка. Имам предложение за вас.